9. В събота по обяд пристигнаха в Лас Палмас, при спокойно време. С първите лъчи на деня ореола се плъзна по водите на заспалото пристанище, промъкна се покрай мълчаливите кораби, чието светлини бледнееха по височините на мачтите и се нареди до вълнолома, цялата покрита с засъхнала сол. 3 часа по-късно Харви се събуди от шума на лебедките, с които вдигаха тежките товари. За пръв път от много нощи насам той бе спал непробудно и сега се разсънваше с отпуснато тяло, неподвижен, като следеше с поглед слънчевия лъч, който шареше по белите стени на каютата. Чувстваше се някак странно лек. Още не можеше да свикне с леглото, което не се люлееше и стоеше неподвижно високо под тавана. През изминалите дни в това легло той бе имал чувството сякаш се носи по вълните. Далечен камбанен звън му помогна да разбере, че корабът е хвърлил котва в някакво пристанище. Обзе го необяснима възбуда, той стана, загърна се в халата си и се качи на палубата. Прелестната свежест на утрото го ободри като паднала роса. Небето беше синьо, а въздухът сякаш излъчваше светлина. Слънцето се беше вдигнало над планините и чертаеше по морската повърхност огнени кръгове. Пред очите на Харви се простираше кръгъл залив, с нанизи от бяла пяна по край брега. В дъното на залива се издигаше градът, който се катереше терасовидно по позлатените хълмове, отцветен в живописни багри. Създаваше илюзия за топлина и изобилие. Зеленият, червеният и снежно-белият цвят грееха с тропическо великолепие. Един далечен връх, приличен на призрак и тайнствен като видение, господстваше над залива и над нарязаните височини на сградите и издигаше снежния си кълпак над пръстен от млечно-бели облаци, сякаш висеше между небето и земята. Изненадан и смаян, Харви потъна в съзерцание на тази чудна гледка. Неочаквано го прободе необясним страх. Дали красотата на това видение, или неясното послание, което той излъчваше, му причини болка? Очарован, той задържа дъха си, неспособен да откъсне погледа си, въпреки своето желание. Най-после, с усилие, той се обърна, приближи до борда и започна да разглежда покрития с буклуци вълнолом. 20 пеони, боси, сплътнени панталони, разтоварваха с живописна мудност, чували с брашно върху напечените и нагорещени от слънцето камъни. Те бъбреха, пушеха, плюеха и не си даваха много зор. Ръцете им прихващаха чувалите бавно и небрежно. Един от тях, в избеляла жълта риза, пееше непрекъснато с фалцет една монотонна песен, чието сладникав ритъм дразнеше. Харви не можеше да си наложи да не слуша. Ела Моредълс, уай елкюлоус дес прециалолку. Простичките думи се набиваха в главата на Харви, който ги разбра, въпреки слабите си познания по испански. Любовта е сладка, който я пренебрегва, е луд. Нетърпелив, той потърси начин да се отърве от тази блудкава сантименталност и отправи поглед към кея, където имаше наредени каруци с високи колела, впрегнати с нещастни мулета, които стояха неподвижни, с разкървавени хълбоци и изпъкнали ребра. Едно от тях кихна внезапно, издавайки почти човешки звуки, разпръсна облака мухи, които го довеждаха до лудост и като че ли всеки момент щяха да го принудят да се строполи от слабост. Коларът, излегнат на седалката, отпуснал поводите между скръстените си ръце, с цвете за духото, блажено хъркаше. Харви се обърна, отвратен от вида на тези жалки животни. След впечатленията от пищната хубост на този великолепен бряг и възвишената красота на тайнствения планински връх, сега идваше ред на болезнената гледка на един пълен с мизерия живот. Той започна да снове нервно и припряно напред-назад по палубата, измъчван от необяснима възбуда. Хвърли поглед върху часовника си и видя, че беше 9 часа. Вече? Какво да прави сега? Намираше се в пристанище, свободен от каквито и да е задължения, отървал се от принудителното съжителство с нетърпими хора. Защо да не слезе на брега? Защо да не отиде и потърси забравата, към която съзнателно се стремеше и да изличи за момент мъчителните видения от миналото? Тези призраци на живи и мъртви, които се бяха настанили като кошмар в съзнанието му. Сви устни и стисна зъби. Разбира се, ще слезе на брега, това беше решение, взето още в началото на пътуването. Кой би могъл да му попречи? Той продължи възбудена разходката си по палубата, оставяйки слънцето да пронизва с топлите си лъчи раменете му, но се усещаше едва уловимото присъствие на големия снежен връх. Без да съзнава, той се спря, обърна се към него и отново се потопи в съзерцание. Гласът на Рентън го върна към действителността. Великолепна гледка, нали, докторе? Това пицодиите иде.
Изглежда невероятно, но той се намира на 73 мили западно от нас, на остров Тенериф. Извисява се над всички острови наоколо. От Санта Круц ще го видите по-добре. Застанали един до друг, те се възхищаваха на красивия изглед. Харви каза. Да, гледката е великолепна. И отново обзет от нуждата да иронизира възхищението си, добави, сякаш е кътче от рая. В този рай има понякога адски неща. Рентън замълча и внимателно погледна Харви. Току-що получих радиограма, с която ме предупреждават за неприятности в планините, зад Санта Круц. Жълта треска. Жълта треска. Да, първите случаи били открити в Хермоза, едно село близо до лагуна. Слава Богу, успели са да ограничат разпространението на болестта. Харви не отговори. Тогава Рентън продължи. Запазете го в тайна. Споделих с вас, защото сте лекар, но не трябва да се всява паника сред останалите. Нищо ли не сте им казал? Не, господине, предпочитам да държа езика си зад зъбите до тогава, докато няма сериозна опасност. Казах ви, че разпростирането на болестта е спряно. Много трудно е да се ограничи жълтата треска, тя се разпространява от един вид комар и е страшна болест. Рентън се наежи. Той не понасяше да му противоречат. Надявам се, няма да ме учите какво да правя, каза грубо той. Да забраня на пътниците да слязат на брега и така сам да създам паника. Казвам ви, най-добре е да изчакам и да видя какво ще стане. Съобщението ми беше предадено от господин Кар, нашият корабен агент, и двамата се съгласихме да действаме така. Съобщенията се разпространяват по-бавно от епидемията. Няма епидемия, отговори Рентън, без да скрива лошото си настроение. Съжалявам, че ви казах. Правите цяла планина от една картичина. Тук никога няма епидемии. Наперен като петел, капитанът очакваше Харви да продължи да му противоречи, но той се задоволи само с безразличен отговор. Тогава всичко е наред. Рентън го изгледа внимателно, без да може да проникне зад тази безчувствена маска. Изгубил търпение, той изчезна в каютата си, без да каже нищо повече и остави Харви облегнат на перилата. Жълта треска. Значи тази зловеща заплаха тегнеше над спокойния залив и правеше по-резки неговите очертания и ярките му цветове. Не, не може да бъде. Нямаше нищо страшно, абсолютно нищо. Нима можеше да предсказва нещастия само заради един болен човек на няколко мили от тук? Всъщност, какво го интересуваше? Нали всичко му е безразлично? Той направи няколко крачки с намерение да се прибере в каютата си, но рязко спря. На долната палуба, близо до каютите, Мери Филдинг и мисис Бейнъм оживено разговаряха с един мъж, който току-що се бе качил на борда. Беше млад и хубав човек, от тези, които веднага грабват погледа, с продълговато мъжествено лице и мускулеста шия. Беше облечен изискано, с великолепно ушит костюм от лек копринен плат и обувки от светла шведска кожа. Застана леко разкрачен, той държеше в ръка белоснежна панамена шапка и се смееше. Отметнатата му назад глава нагъваше тластините около яката му. Харви инстинктивно намрази този мъж, реши, че е простак и презрително сви устни, когато забеляза неестествения начин, по който държеше главата си, предизвикателните му намигвания и суетното задоволство, което напълно заличаваше почтителността в държането му. Лоша мисъл мина през главата му. Да не би това да е любовникът? Дали тази среща не беше всъщност целта на това пътуване? Все пак, можеше да е любовник и на другата. С мръщи увежди, Харви наблюдаваше Мери, сякаш се мъчеше да открие любов в погледа й, в бързите жестове на ръцете и в движенията на тялото й, ясно очертано под бялата копринена рокля. Някакъв глас, който го викаше, прекъсна наблюденията му. Той се обърна и видя Сузана Трентър и брати, готови да слязат на брега. Какви са плановете ви за днес? Попита Сузана. Какви са ми плановете? Внезапно прекъснат в размишленията си и изненаден, той повтори глупаво въпроса и вторачи поглед в лишеното от елегантност тежко тяло, сериозните очи под сянката на малката сламена шапка, ръцете в ръкавици, цялата простичка и благоприлична фигура. Исках да кажа, имате ли нещо предвид за днес? Не. Тя сведе очи, после вдигна поглед. Ние сме поканени, Робърт и аз, каза тя сериозно, Фарукас, у приятели американци. Мили хора, които имат красива вила. Даже името й е такова, Бела Виста. Елате с нас. Той отрицателно поклати глава. Не, благодаря. Ще се почувствате по-добре, настоя тя.
Местността е великолепна, приятелите ни са християни и много добри хора. Ще бъдете добре дошъл, а те се държат толкова непринудено, че веднага ще се почувствате удобно. Нали, Робърт? Трентър, който гледаше към долната палуба, направи несръчен жест в знак на съгласие. Защо да дойда? Попита Харви грубо. Не съм добър, не съм християнин, предварително ненавиждам приятелите ви и те веднага ще ме намразят. Даже и това име, Бела Виста, ме отвръщава. И най-накрая, нали вече ви казах, ще сляза на брега, но за да се напия. Моля ви, прошепна тя една чуто и наведе очи. Моля ви. Аз се молих. Тя забрави какво искаше да каже и прикова поглед в пода. Най-после вдигна глава. Добре. Да тръгваме, Роби. Пътят е дълъг, но ще намерим някоя кола на Кея. Те слязоха на долната палуба и Сузана нарочно избра противоположната страна на тази, където стоеше Елизабейнън. Кажете ми, Сузана, направи опит Робърт, дали бихме могли да отложим това гостуване за следобеда? Невъзможно, отговори тя, загледана пред себе си. Канени сме на обяд. Да, зная. Но нищо не ни задължава да прекараме целия ден там. Струва ми се, че следобедът е достатъчен. Тя спря и този път в гласа и прозвуча раздразнение. Вече за трети път ми предлагате да отложим посещението си в Бела Виста. Всъщност, вие знаете, Роби, колко е важно то за нас. Хайде, хайде, Сузи, запротестира той веднага. Не се сърдете. Мислех чисто и просто, че бихме могли тази сутрин да отидем в Ласкан Терас с мисис Бейнън. Не виждам какво лошо има в това. Тя ме помоли да се присъединя към приятелите и да прекараме няколко часа на плажа. Страшно е горещо, аз зная колко обичате морските бани. У дома вие бяхте най-добрият пловец в околността. Ето какво била работата. Извика Сузи и без да иска подскочи. Трябваше да се досетя. И вие ми представяте нещата по този начин, за да подчертаете удоволствието, което аз бих изпитала, отивайки на плажа, защото вие винаги сте ненавиждали къпането и никога не успяхте да се научите да плувате. Така значи, мисис Бейнън ни поканила. О, Роби, какво става с вас? През последните няколко дни вие не се отделихте от тази жена. Предупредих ви, че тя се подиграва с вас, но всичко беше напразно, вие тичате след нея като обезумял. Той силно се изчерви. Лъжете се, Сузи, измърмори той. Няма нищо, съвсем нищо, абсолютно нищо, което да оправдава подозренията ви. Тя е едно лошо създание. Сузана. Тя направи усилие да се овладее и продължи решително. Достатъчно ви обичам, за да не позволя да ставате смешен. Ще отидем в Арукас. Тръгваме веднага и там ще прекараме целия ден. Тази категоричност възстанови Робърт чувството за собственото му достоинство. Той скри разочарованието, което изпита и отговори търпеливо, с разсеян глас. Много добре, да тръгваме. Предупреждавам ви обаче, че навръщане няма да се лиша от компанията на мисис Бейнън. Извирната глава той тръгна към мостчето за слизане. Сузана го последва като преглътна въздишката си. Харви не присъства на тяхното заминаване. Той се върна мрачен в каютата си и опита плодовете, които Траут му донесе за закуска. Сочни тънкокори портокали и ароматични ябълки, купени същата сутрин от пазара. Чудесна закуска, вкусът на която Харви не можа да оцени, защото беше погълнат от спомена за спречкването с Сузана. Защо й отговори с такъв груб тон? Тази жена беше изпълнена с добри намерения и притежаваше неоценимо качество, абсолютна искреност. Недоволен от това, че не беше успял да се овладее, той стана и започна да се облича. Трябваше ли и той, защото животът го бе наранил, на свой ред да хапе като бясно куче? Защо винаги пръв нападаше? Дали от страх да не го предизвикат? Харви анализираше поведението си без снисхождение и реши, че неговата озлобеност е една обикновена защитна реакция на несправедливо измъчената му душа. Той въздъхна и загърби огледалото. Все пак лицето му беше загубило сивкавия цвят и започваше да се нормализира. Ръката, която държеше бръснача, вече не трепереше. И погледът му беше светъл, само дълбоко в сърцето си таеше дълбоко презрение към самия себе си. Някой почука и Харви изненадано обърна глава. Той мислеше, че е останал сам на този изоставен от пътниците си кораб, сам, както желаеше. Влез! Извика той. Вратата широко се отвори и Джимми Коркоран влезе тържествено в стаята, с изпъчени гърди, величествен и лъчезарен като светлата утрин.
Беше с нов каскет, който почти опираше отзад врата му, свързана на флионга изумрудено-зелена вратовръзка. От кога започнахте да чукате на вратата, преди да влезете? Погледна го очуден Харви. Мислех, че може би сте гол, с широка усмивка отговори Джими. И това би ви смутило. Мен. Ни най-малко. Но вие, може би, щяхте да се обидите. Вие сте такъв особняк. Харви продължи да се облича. На какво се дължи, че още не сте ме намразил? Попита той с особен глас и същевременно сресваше енергично косите си. Струва ми се, че бях. Е, добре, почти неучтив през цялото очарователно пътуване. Пет пари не давам за учтивостта. Никога не съм бил силен в тази област. Кадифените ръкавици и аз сме две различни неща. Аз съм за хората, които си казват това, което тежи на сърцето им направо, и които, ако се отнася до приятелство, го доказват по същия начин. Придружавайки думите си с дела, Джими силно удари Харви по гърба. След това застана пред огледалото, огледа се самодоволно, нагласи връзката си, поглади косите си с ръка, изпрати си сам въздушна целувка и започна да пее. Арчи, Арчи, he is town again, the idol of the ladies and the envy of the men. Звезда, звезда, английска моряшка песен, Арчи се върна в града. Той е идол за жените и всички мъже му завиждат. Б. П. Р. Както виждам, вие сте доволен от себе си тази сутрин. И защо да не бъда? Аз съм единственият, който успя да залепи Смайлър Бърдж във въжетата на ринга. И съм готов да го направя отново, честна дума, ей така, само за престиж. Аз съм и най-красивият мъж, който някога се е раждал в Клонтарф, старата ми майка всякога го казваше. Сърце на Лъфи, красота на Фавън, както казва Платон. Тази сутрин съм във форма. И продължи. He is lady killer, sweeter than vanilla. When they meet him, sure they want to eat him. Звезда, звезда, той пленява всички жени и е по-сладък от ванилов крем. Когато го срещнат, те искат да го изядат. После се обърна към Харви. Отиваме на брега тази сутрин, нали? Наистина ли, Джими? Разбира се. Коркоран изобрази нагледно своята увереност, като удари дланта си с умрук. Отиваме в Ласкантерас. Току-що говорих с капитана. Той ми каза, че това е най-доброто място от този сорт. Една кръчма, където те хранят много добре, и пясъчен плаж за къпане, просто да полудееш от радост. Мисълта за плаж, който би го подлудил, предизвика слаба усмивка върху устните на Харви. Добре, Джими, ще отидем. Джими се усмихна широко, цялото му нарязано от белезите лице се изкриви. Как ми се щеше да откажете? Щях да ви убия на място, честна дума. Днес след обед имам да върша много работа, разни лични неща, но сутринта не се отделям от вас. Слязоха на прашния вълнолом, заслепени от силното слънце. Коркоран крачеше с вид на собственик, тържествен, с втикнати палци в ръкавите на жилетката, с клечка между зъбите, като се оплакваше от мързела на туземците и философски разсъждаваше върху жените. Той купи от една сбръчка на старица букетче теменушки и го затъкна в бутониерата си, предложи емфие на един въшлив просяк и най-после спря пред древна каручка, впрегната с една кранта. Аха! Провикна се той. Точно каквото ни трябва. Кончето обещава да се задържи на краката си, а и каляската е с колела. Колко до Ласкантерас, негре. Коларят свира мене, изразявайки своето недоволство, но все пак показа четирите си пръста. Четири английски шилинга, сеньор. Да имаш да вземаш. Давам ти две пезети и една шипка емфие отгоре. Не, не, сеньор, невъзможно. Мойто много хубав кола, много бързо мой кон. Ти майтап ли си правиш с мен? Коларят го обсипа с поток от думи и придружи речта си с умолителни жестове. Какви ги дрънка този? Попита Коркоран, като се почеса по главата. Не разбирам думичка от този смешен език. Той казва, отговори спокойно Харви, че ви познава много добре, че сте най-големият самохвалко, съществувал до сега на земята, че никога не сте залепял Смайлър Бърдж във въжетата на ринга, че, напротив, той е щял да ви приспи с едно светкавично дясно кроше. Той прибави, че сте стар и грозен, че се хвалите, че жена му е на смъртно легло и че има шест деца, които не са по-добре, че сърцето му ще се пръсне, ако не платите четирите шилинга, за да се качите в този великолепен екипаж. Джими бутна каскета на темето си. Тогава да му дадем два шилинга, каза той несигурно. Хайде, даваме два английски шилинга.
Лицето на Кулара разцъфна в пленителна усмивка. Той слезе от капрата, отвори скърцащата вратичка с благороден жест, скочи отново на мястото си и изплющя победоносно с къмшика. Два английски шилинга? Пет пъти повече от обичайното. Що се отнася до Джими, той се изтегна върху изтъргушените седалки и докато колата се тръскаше по неравния паваш, измърмори пренебрежително. Ето как трябва да се действа с тези хитреци. Винаги съм разбирал от сделки. Ако човек не си отваря очите, тези типове ще те изиграят. 10. Мери Филдинг също чурен тън да хвали прелестите на ласкан терас и изпита желание да види този малко известен плаж. Сега лежеше изтегната на сгорещение от слънцето пясък и топлината проникваше през още влажния й костюм, капчици вода блестяха по гладката кожа на краката й. Ободреното от вълните й тяло беше изпълнено с живот. Извивката на малките й гърди беше грациозна като цвета и лека като полет на лястовичка. През спуснатите си клепачи, сякаш да задържи в себе си прекрасното чувство, което изпитваше, тя наблюдаваше красотата наоколо. Позлатеният плаж с заоблени очертания, водата, по-сине от небето, линията на скалите, в които вълните се разбиваха с гръмотевичен шум и изхвърляха струи пяна, далечният връх, блестящ и могъщ, като бог. Колко е щастлива, че дойде. Тук тя можеше най-после да диша свободно, сполепнал по голото и тяло пясък, да усеща същината си. В душата й се зараждаше някакво неопределено чувство, по-чисто от мелотата на пяната, по-блестящо от снежния връх. Един спомен, един стремеж, а може би и двете. Тя никога досега не си бе давала сметка колко изкуствен, лъжлив и празен е всекидневният ти живот. И никога не бе го мразила и презирала толкова много. Фалшивите светски маниери, традициите на Богдан. Да, струваше и се, че даже Богдан, стухлените си, покрити с плесен стени, я смазваше под вековното и тайнствено достоинство на времето. Върната за миг към първичността на природата, сега всичко това и се струваше далечно и неясно, чезнещо като пясъка, който се плъзгаше между пръстите й. Тя се надигна, за да погледне Дипси и Елиза, седнали малко по-далеч под сянката на огромен чадър. Мисис Бейнъм не се бе съблякла, тъй като морската вода не била полезна за кожата й, но Дипс, подтикнат от някаква старческа живост, бе оголил на бръчканата си кожа и се пъчеше по шорти като мумия, изложила стария си скелет на милувките на вятъра. Мери се подпря на лакът и се заслуша в братвежа им, раздразнена от дребнавостта им. Елиза, казваше Дипс, не можете да ме убедите, че скучаете тук. Без да му обръща внимание, Елиза продължи да пудри грижливо върха на носа си. Само за един час, тя ставаше жертва на желанието си за съвършенство. Знаете много добре, че скучая винаги и навсякъде, каза тя най-после, когато никой вече не се надяваше, че ще отговори. Тук няма мъже. Как така? Изхихика Дипс. Няма мъже ли? Ами аз? Вие. Такъв беше разговорът им. След няколко минути тя каза. Искам цигара. Я запалете, моля. Внимавайте само да не я намокрите, че ще получа нервна криза. Тя добави, след като размисли. Сега, когато вашето тяло не е тайна за мен, аз ви измислих прякор, който идеално ви пасва. От днес нататък ви кръщавам сексапил. Той откри една ахатова табакера в малката и ръчна чанта от златна мрежа, извади от нея с старческите си пръсти с издути вени една цигара и внимателно я запали. Подайте ми я, без да ме карате да се обръщам, каза тя и протегна ръка през рамо. Като гледам кожата ви, се разболявам. Кожата ми ли? Извика обиден той. Какво има на кожата ми? Всички жени досега са я оценявали по достоинство. Сигурно, но това е било преди да сложите корсет, миличък. Дипс се ядоса и изпита желание да си отмъсти. Много сте глупава, Елиза. Между другото, не разбирам, защо оставяте тоя тип, Трентър, да тича по диреви. Да, той е много скучен, но се е заел с спасението ми. По-добре кажете, че този глупак е лудовлюбен във вас. Той не си дава сметка за това. Тя смукна от цигарата и продължи. Ако не беше толкова досаден, може би щях да задоволя тази си прищявка. Само един път, колкото да се позабавлявам. Нали, Дипс, пардон, сексапил? Прекалявате, Елиза, отвърна Дипс и изправи кокалестия си гръб. Преминавате границата. Наистина виждам, че вече не съм в крак с модата. Младото поколение направо ме смайва.
По мое време ние изживявахме малки приключения, но бяхме дискретни, проявявахме тактичност и поне бяхме учтиви. И никога не забравяхте да кажете, ако позволите, нали така Дипс, сърце мое. Той подскочи ядосен. О, Елиза, вие сте направо безсрамна. Безсрамна. Тя размисли за миг. Не, само съм безочлива. Не се смятам безсрамна, докато не ме заварят в нечие чуждо легло. Мери се вслушваше в разговора им с напрегнато лице. При последните им реплики тя направи отчаяно движение. Не говорете така, Елиза, моля ви, каза тя сериозно с отправен към морето поглед, вие разваляте всичко. Това е ужасно. Развалям всичко ли? Малка Мери, вие сте очарователна. Кой ме домъкна в този загубен край, където скучая до смърт? Кой отклони поканата на кар да ни заведе на обяд в Куней? Кой настояваше да дойдем тук? Всъщност на него никак не му се искаше. Изглежда достоинството му бе накърнено. Тя направи дупка в пясъка и с деликатни движения зарови цигарата си. Изпитвам ужас от елегантните ресторанти, промълви Мери, сякаш се извиняваше. Всичко в тях е изкуствено, надуто и скучно. Ето защо предложих да дойдем тук. Толкова е живописно, местността е прекрасна. Що се отнася до кар, на него му е безразлично. А ако не му се харесва, да не идва. Ще дойде. Ето защо съм толкова спокойна, каза Елиза. Той си глътна езика, щом ви видя. При тези думи Мери изпита отвращение. Тя разтърси глава, за да се освободи от него и отблъсна една неоформена мисъл. Отивам да се изкъпя, каза тя. Изправи се с лекота и се втурна към кипящата вода. След първите вълни, които достигаха с бяла пяна до кръста й, водата ставаше опалово синя, като въздуха, като шарената светлина в пещера с кристални стени. Краката й се отделиха от хладния пясък и тя с удоволствие заплува към сала, който се люлееше на половината път до скалите. Тя плуваше с увлечение. После с радостен вик се хвана за сала и се покатери очарована върху покритите с ругоски дъски. Отпусна се с разперени ръце и опряла буза до влажното лико, остана неподвижна, безкрайно облегчена, че е далеч от отровния език на Елиза. След малко усети, че не е сама. Бавно обърна глава. В самия край на сала лежеше Харвилиит. Те се гледаха един друг известно време, което се стори на Мери цяла вечност. Без дрехите, тялото на Харви беше неочаквано елегантно и атлетично. Раменете му бяха широки, бедрата тесни, а краката мускулести и прекрасно издължени. Младата жена усети, че го разглежда и засрамено сведе очи. Не знаех. Не мислех, че ще ви намеря тук. И аз съм учуден. Но както виждате, тук съм. И аз съм тук. Засмя се тя. Ние пак пътуваме заедно, но с друг кораб. Не е ли забавно? Нищо не беше по-банално от тези няколко думи, но все пак под привидната шега изплува онова странно безпокойство, което я обхващаше толкова често. От далечното минало в нея като че извираше някаква жизнена сила, която я теглеше към нейната Орис. Това дихание преобразяваше живота и отцветяваше настоящия миг с багрите на мечтите й. Тя не разбираше, чувстваше се беззащитна. Пръстите й нервно мачкаха стръкче тръстика. Не намираше сили да погледне Харви. Колко е хубаво, каза тя възбудено, морето, слънцето, снежният връх. Толкова хубаво, че имам чувството, че вече съм виждала тази местност. Той не отговори. Седеше безучастен, леко полюляван от движението на сала, сякаш плуваше между небето и морето като в омагьосано царство. Погледът му беше неподвижен, мисълта му погълната от грациозността на това женско тяло. Толкова е хубаво, беше казала Мери. Харви си повтаряше тези думи и чувстваше как кръвта бие в слепоочията му. Красотата? Интересувала ли го е тя някога? Опитва ли се и поне веднъж да разгадае нейната тайна? Досегашният му живот беше суров и строг, подчинен на неумолими закони и направляван от търсенето на истината. Но защо? От любов към човечеството? За да му помогне? Не, разбира се. Той се подчиняваше само на студения разум. Днес нещо непознато озаряваше душата му, всичко беше преобразено и някакво непознато досега чувство вълнуваше сърцето му. Наричат този остров Гранд Цанария, каза Мери тихо. Тези думи са толкова съдържателни и живи, че ще си ги повтарям винаги, когато искам да си спомня за това пътуване. Думите едва достигаха до Харви и новата светлина, която проникваше до дълбините на неговата същност, ги караше да звучат някак нечувани досега, изненадващи и странни.
Утре ли напускате кораба? Попита той. Да, ще останем в Оротава. Това беше фатално, неизбежно. Тя щеше да замине. Тази вечер Ореола ще навлезе отново в открито море, ще доплува в топлата нощ до друг остров и после, когато настъпи утрото, Мери ще изчезне. Оротава е много спокойно място, продължи тя. Аз преди всичко търся спокойствие. Господин Кар се е погрижил за нас. Ангажирал е апартамент в Сейнт Джордж. Господин Кар е агент на мъжа ми на островите. Разбирам, каза той. Цялата му напрегнатост изчезна. Изчезна и онова чувство за светлина. Но все пак, нещо бе останало. Не всичко е свършено. Той стисна устни и я погледна втренчено. Сигурен съм, че ще се забавлявате в Оротава. А вие? Ще продължите ли с Ореола? Да, ще се върна с кораба. Мълчанието, което последва, натежа от неизказаните им мисли. После тя направи едно движение с ръка, сякаш да задържи някаква изчезваща радост. Елате да обядваме заедно, в дървените бараки. Там има едно малко прелестно заведение. Моля ви, господин Кар ще ни намери там и за мен ще е истинско удоволствие, ако дойдете с нас. Харви съзнаваше, че не може да приеме, но тази покана породи в него удоволствие, смесено с мъка. Съжалявам, но не съм сам. Тук ме доведе Коркоран. Той посочи към морето. Далече навътре се виждаше Джими, който играеше като стар тюлен сред вълните. Нека дойде и той, каза бързо тя. Каня и двама ви. Той има ангажимент в града. Но вие не сте зает, нали? Пак ли щеше да бъде нелюбезен като на парахода? Огорчен от този спомен, този път той се въздържа да откаже. О, най-после! Извика тя очарована. Ще дойдете. Ще дойдете да обядвате с мен. Тези думи предизвикаха слаба усмивка върху устните му, и като видя тази усмивка, тя скочи и с радостен устрем се хвърли във водата. Буеността на скока и заклати сала толкова силно, че Харви се търкулна и неочаквано бе пометен от една вълна. Той отвори очи под водата. Тялото на Мери се плъзгаше пред него, блестящо и чисто като лунен лъч. Той се подаде на повърхността, за да поеме въздух, поколеба се дали да продължи да я следва, но се отказа и бързо заплува към брега. В кабинката миришеше хубаво набор и той бавно се облече. Освежената му кожа бе леко зачервена, а унесеният му поглед сякаш преследваше някакво видение. Когато и Джими излезе на брега, Харви му предаде поканата, която бе приел от негово име. Коркоран го погледна очуден, като с професионална сръчност се разтриваше с хавлиената кърпа. Неясни мисли се блъскаха зад дебелия му череп. Гледай ти, каза той, една такава покана е основание да се възгордеете. Ако нямах неотложна работа, щях да остана с вас. Във всеки случай преди да тръгна, ще се обадя на компанията. След 10 минути двамата влязоха в малкото ресторантче. Тя бе казала прелестно кътче и това определение беше близо до истината. Дървената постройка беше малка, но много чиста. Боровият под бе излъскан до блясък, масите кокетно застлани с сини покривчици, а вратата широко отворена към морето, небето и далечния връх. В дъното имаше кръгъл бар, с голямо разнообразие на бутилки. Очудващо беше, че Харви даже за миг не изпита влечение към алкохола, за който бе купнял преди. Зад бара, един келнер само Апориза, седеше отпуснат на една табуретка и подръпваше тънките си мустачки, които приличаха на поставена не на мястото си вежда. В единия ъгъл имаше мюзикбокс с странен външен вид. Щом забеляза мюзикбокса, очите на Джими светнаха от удоволствие. Той пъхна една монета и помещението се изпълни с луда, креслива музика. След няколко поклащания на раменете той лудо затанцува. Келнерът се усмихна. Един младеж, който лениво отпиваше питието си на бара, също се усмихна. Лицата на семейството испанци, които обядваха в ъгъла, се проясниха. Всички разбираха много добре Джими, всички бяха очаровани от този изблик на веселие. Музиката се лееше като поток. Краката на Джими тропаха с замайваща бързина по пода. Келнерът пляскаше в такт с ритъма на музиката. Дебелата испанка, свързана под двойната игуша кърпа, тактуваше весело с глава, а младежът на бара припяваше с теноров глас и отваряше грамадната си уста също като виещо куче. Приятни миризми се носеха на телази от към кухнята и апетитният дъх на чесън се смесваше с този на морето и с звуците на ритмичната мелодия. Точно в този миг се появи Леди Филдинг, следвана от Кар, Дибдин и Елиза. Изведнъж всичко замря.
Запъхтян, Джимми застина с глупаво изражение на лицето, келнерът стана пъргаво от табуретката, а музиката рязко секна. Браво! Браво! Извика Мери, пляскайки с ръце. Обожавам тази песен, започнете отново. Уилям Кар даже не се усмихна. Изправен на прага, той обходи с високомерен поглед развеселените хора. Възбудата им угасна от презрението в очите му. Никога не бе стъпвал в такава вулгарна кръчма и едва ли щеше да дойде повторно тук. Само желанието му да задоволи каприза на една красива жена го принуди да излага достоинството си на джентълмен на такова място. Надменно скован в купринения си костюм, той нахално изгледа Харви. Лийд бе застанал недалеч от своя приятел, този груп ирландец, с ръце в джобовете на купеното готово сако. Достоинството на Кар не допускаше да бъде представен и затова той застана предпазливо на страна, докато Коркоран се сбогуваше. Искрени съжаления и довиждане на компанията, каза Джимми. Нямам късмет и това си е. Много съм зает с уреждането на важни дела. Трябва да изпратя телеграма, а това не е всичко. Сериозният му вид показваше, че има да защитава важни интереси и след като поздрави галантно, той си тръгна. Кой е този тип? Измърмори презрително Кар. Един мой много добър приятел, отговори Харви. Двамата мъже се изгледаха. Подозирах, каза бавно Кар. Всички заеха местата си около една от масите. Атмосферата беше натегната. Съдържателят, който беше с романтична душа, бе надминал себе си. Кръчмата му не се посещаваше всеки ден от високопоставени англичани, а и малката графиня, която поръча обяда, беше очарователна. Хермоуса, но и Бела. Безупречно колосаните салфетки бяха сгънати по фантастичен начин. Върху всяка чиния имаше букетчета менушки. Малките черни маслини бяха едно удоволствие, а поръченият омлет с червен пипер беше върхът на кулинарното изкуство. Сега той поднасяше салатата. О, извика Мери, искам чесън за салатата. Кар трепна шокиран, но прикри изненадата си зад пристъп от кашлица. Но разбира се, каза той. И като се обърна към келнера, грубо заговори на лош испански. После се наведе към Леди Филдинг. Наистина, трябваше да оставите аз да организирам този ден, Мери. Той произнесе името й, сякаш това обръщение беше нещо съвсем в реда на нещата. Хиляди пъти по-приятно щяхме да обядваме в клуба. А след обеда можехме да поиграем голф. Гордеем се с нашата площадка. Но аз не съм дошла в Лас Палмас да играя голф. Оставете ме аз да уредя всичко в Оротава. След 2 дни ще ходя в Санта Круц и ще мина да ви видя. Самодоволният му вид показваше недвусмислено, че тя не можеше да не е пленена от неговата привлекателност и поласкана от вниманието му. Толкова жени бяха останали покорени от чара му, който, според него, беше неотразим. Той наистина притежаваше повечето качества, необходими за тази цел, танцуваше прекрасно, играеше превъзходно голф и тенис, беше елегантен ездач, на времето бе шампион на колежа по бокс, играеше добре брич и се чувстваше удобно във всеки будуар. Баща му, скромен пастор, бе похарчил много пари за възпитанието му, но то бе напълнило главата му само с добри маниери, без да докосне мозъка му. Той притежаваше способността да се нагажда, което му помагаше да си създава връзки, и то такива, които можеха да му бъдат от полза. Ето как беше станал приближен на Майкъл Филдинг и сега водеше охолен живот, беше материално осигурен, имаше чудесно положение и беше много известен на островите. Сам той си признаваше, че не е за съжаление. Кар се запозна с Мери Филдинг в Англия и често и се възхищаваше, но отдалеч. Сега тя стоеше до него, млада и прелестна, може би малко странна. Каква смешна идея да покани един почтен човек в тази мръсна кръчма. Тя винаги е минавала за особена. Този порив към простотата и други подобни. Един глупак я бе нарекал даже Алиса в Страната на чудесата. Но въпреки това, или може би именно за това, тя беше безкрайно привлекателна. Той отново се наведе към нея и нежно я докосна с ръка. Що се отнася до удоволствията, можете да разчитате на мен. Сигурно страшно сте скучала на малката бананова лодка. Тя го изгледа с любопитството на дете, което за пръв път вижда някакво животинче. Не, не толкова, уверявам ви. Той се засмя снисходително. Добре, сега ми позволете аз да ви развличам. Обещавате, нали? Иначе ще бъда много нещастен. Знаете ли, човек обикновено мисли, че обществото тук е съвсем първобитно, но това не е вярно. Разполагаме с всякакви забавления.
Страната е най-приятната и най-очарователната, за която може да се мечтае. Той явно преувеличаваше, но това беше типично за приспособил се към живота на колониите човек, успял да оцени техните достоинства и да има за тях представата, която сам си е създал. Той прибави възторжено, като наблюдаваше с крайчеца на окото си ефекта от думите си. Истинско утопично царство. Всичките му поданици се забавляват. Той стана лиричен. Хора и животни, всички се веселят от сутрин до вечер. Лицето на Харви беше каменно. Самият той беше завладян от неудържима антипатия и беше отчаяно, глупаво ядосен. Обърна се към Кар. Видях няколко мулета на пристанището тази сутрин. Бяха безподобни мърши, измъчени от мухите. Не изглеждаха никак весели. Кар се изпъчи и леко свъси си вежди. Кой говори за мулета? Те не са интересни. Също и комарите, предполагам, каза Харви и пропъди смахване на ръка едно от тези нахални насекоми, което се навърташе около чинията му. За тях също никой не се интересува, нали? Веждите на Кар се сключиха над носа му. Не, каза той иронично, никой освен старите баби и страхливите туристи. Така значи, продължи Харви, комарите също се веселят и никой не страда от това. Треската е непозната. Всичко е наред в най-хубавата страна на света. Изглежда Кар разбра намека. Той злъчно се засмя. Най-после разбирам. Чули сте някакви измислици и сте се оплашил. Трябваше да се досетя по-рано. Дипсо задачено стави вилицата. Но за какво говорите? Нищо не разбирам. Кар направи презрително движение. За нищо. Плъзна слух, че имало случай на треска някъде из островите. Но никой не му обръща внимание. Винаги се намира по някой страхливец сред туземците, който да извика «Вълк». Но такива глупости не могат да се приемат за сериозни. Благодаря на Бога, прибави той с преднамерен патриотизъм, че ние, англичаните, съумяваме да сложим всичко в ред. Истинско британско хладнокръвие, каза Елиза. Все пак можеха поне да ни предупредят. От тук нататък всеки комар ще ме хвърля в паника. Ето, вече навсякъде ме сърби. Тази сутрин на пристанището доста ни изпохапаха, каза Леди Филдинг. Не се безпокойте, Мери. Кар заговори успокоително като милваше ръката й. Всичко това е глупост. Един случай на треска не заслужава да му обръщаме толкова внимание. Бъдете спокойна, ще се умея да ви предпазя от всякакъв риск. Тя издърпа ръката си и добави със странно зареян в далечината поглед. Човек никога нищо не рискува. Нещата се случват или не се случват, това е всичко. Разбира се, кисело се съгласи с нея Кар. Ще се грижа да не ви се случи нищо лошо. Харви вътрешно кипеше, но нищо не каза. Опасенията му бяха смешни, разбира се. Само разсъждение на човек на науката. Той обаче беше наблюдавал случай на жълта треска у един моряк в лондонското пристанище и не можеше да забрави ужасните последици на болестта. Тя протичаше по-остро от холерата и беше по-смъртоносна от чумата. Ето защо, като слушаше този невеж глупак да разправя, че това не било нищо, като го гледаше как самодоволно се надува, идеше му да полудее. И тък му се канеше да му отговори, когато ставането на Мери го възпря. Хайде да пием кафето вън, на терасата, предложи тя. Масите на терасата бяха наредени в единия ъгъл, под сянката на навеса. Съдържателят поднесе кафето с нещастния вид на човек, убедил се, че хармонията на деня е нарушена. Спи ми се, каза Елиза и притвори клепачи. Никой не отговори. Никой нямаше какво да каже. С протегнати крака и ръце в джобовете Харви мрачно размишляваше. Леко отпуснатата долна устна на Дипс означаваше, че скучае. Той намираше Кар много посредствен, обеда също, а на всичко отгоре беше вреден и за черния му дроб. Мери седеше с тъжен поглед, като че ли обмисляше някаква съкровена тайна. На сала, каза тя унесено на Харви, преди малко, спомняте ли си? Чувствам се така, сякаш вълните все още ме люлеят. И очите й го заляха с непозната досега нежност. Кар, с чаша в ръка, кръстосваше верандата, като претенциозно гримасничеше и спираше за момент да побутне с крак някое малко гущерче, което се припичаше на плочите. От време на време той милваше с поглед нежния тил на Мери, по който се къдреха мънички букли. Тя се бе отнесла към него с изненадващо безразличие, но обзет от разкаяние, той се усмихна, приближи младата жена, придърпа стола си към нейния се приготви за интимен разговор. Тя го спря рязко и каза:
Искам да се върна на кораба. Кар се наведе и отчаяно запротестира. Как така? Вече? Таореола вдига котва чак в 8 часа. Има достатъчно време да направят една разходка около Пуерто. Моторницата му е на тяхно разположение в пристанището. После всички ще отидат да пият чай в клуба. След като възвърна доброто си настроение, той беше готов да отстъпи и намираше, че животът е приятен. Но Мери разсеяна, стана. Другите можеха да останат, ако им беше приятно. Тя реши да се прибере. Но и другите нямаха желание да останат в Ласкантерас. Платиха и групата потегли през тесния провлак, който ги делеше от плажа на Пуерто. Както беше казал Кар, моторницата му ги очакваше, но вече не се отвори дума за разходка. С оскърбен вид той подаде ръка на Мери и помогна да се качи. Другите също се настаниха и моторът забръмча. Докато прекосяваха заливчето, настроението на Кар малко се подобри. Той седеше до Мери и през тънката куприна на роклята усещаше топлината на тялото й. Той направи опит да я докосне с коляното си, но тя остана безразлична, с отправени към далечния хоризонт очи. Все пак той не се отчая. С жените човек никога не е наясно. Те са такива странни същества. 5 минути по-късно лодката опря борд до Ауреола. Той скочи бързо, за да помогне на Мери да изкачи стълбичката. Никой по-добре от него не можеше да придаде интимност в лекото стискане на една женска ръка. Той вече бе протегнал ръката си, когато някой грубо го измести. Това е моя работа. Каза тихо Харви и в гласа му прозвуча сдържан гняв. Разбрахте ли? Моля. Кар беше изумен. Какво желаете? Дръпнете се, през зъби каза Харви, ако не искате да се намокрите. Кар не можа да отговори, толкова беше стъписан, само се отдръпна пред този заплашителен поглед. Докато се окопити, всички бяха напуснали лодката. Дявол да го вземе този тип. Защо не му ударих един в зъбите? Усмивката беше замръзнала на устните му. Той с голямо усилие успя да я задържи. След това свали шапка и я размаха любезно. Довиждане. Ще се видим другата седмица, не забравяйте. Той се отпусна тежко върху седалките на моторницата, като си обещаваше, че нищо няма да е в състояние да му попречи да отиде и да види Мери. 11. Същата вечер в 6 часа, когато слънцето огряваше в розово с последните си лъчи върховете на Санта Ана, Робърт и Сузана се качиха последни на борда, защото Коркоран се беше върнал много по-рано. Обувките им бяха прашни. Те не бяха взели кола на връщане, за да пестят. Раменете на Сузана бяха отпуснати и тя изглеждаше изморена. Робърт се държеше стоически, с вида на човек, който не се е забавлявал, а е изпълнил дълга си. Погълнати от мислите си, те бавно и мълчаливо се качиха по мостчето. Щом Сузана стъпи на палубата, тя забеляза Харви, който се разхождаше напред-назад близо до главния люк за каютите. Изведнъж очите й светнаха и тя се изправи, сякаш освободена от умората и страха. Нещо в нея пееше, той се е върнал, изглежда добре, много добре. Грубоватата й фигура за миг стана лека и подвижна, един слънчев лъч позлати безцветните й коси. Със светнало лице тя спря за миг в края на мостчето, преди да последва брат си към каютите. Доволна съм, че се прибрахме, Робърт, каза тя, денят беше изморителен. Той не отговори. Очите на Сузана отново потъмняха, но тя каза простичко. Ще си полегна малко, главата ме боли. Вие се чувствате добре, нали, Робърт? Ще можете ли да изкарате без мен до вечеря? Той се стегна и в гласа му прозвучаха нотки на оскърбена добродетел. Струва ми се, че винаги съм много добре, издигната глава напусна каютата, като внимателно затвори вратата след себе си. Наистина ли беше добре? Изправен пред огледалото, той огледа разсеяно образа си и лицето му се видя чуждо и бледо. Объркан, той седна на леглото и отпусна глава в ръцете си. Това посещение в Арукас, от което отчасти зависеше и успехът на мисията му, бе за него истинско мъчение. Разсеян и невнимателен, дори когато разискваха проблема за прокламацията на испански, той щеше да забрави препоръчителното писмо, което трябваше да занесе на господин Роджерс в Лагуна. Едно единствено нещо занимаваше мисълта му, Елиза. Защо само името й, даже без да го произнесе на глас, го караше да се черви? Имаше ли някаква причина? Не, никаква. Сузана, пътниците, всички клюкари на света можеха да го сочат с пръст, да го подозират и да се съмняват в чистотата на чувствата му. Но той знаеше добре, че те грешат.
Неговото усърдие беше благородно и чисто, изпитваното вълнение го приближаваше до Бога, душата и съвестта му бяха спокойни. Елиза, колко е красива! Това обаче беше ли срамно? Красотата е дар от Създателя. Той сам е вложил в диханието, което оживи грубата глина и даде безсмъртна душа. И трябваше ли той да я осъди, само защото тази жена беше грешница, и да продължи пътя си, без да й протегне ръка за помощ? Не, хиляди пъти не. Той ще подкрепи тази жена, ще я откъсне от порока, беше си го обещал още първия ден, когато я видя. Мисълта, че днес се бе отделил от нея и бе пропуснал възможността да прекарат 3 дълги часа заедно, го изпълваше с болезнено съжаление. Да, болезнено, нямаше друга дума. О, да я спаси! Едно прекрасно видение застана пред очите му. Елиза до него, възродена, пречистена. Каква възвишена мечта! В нея се смесваха хаос от звуци, светове, пърхане на ангелски крила, които бавно се разперват, триумфални тръмпети, тръбящи небесни мелодии, въздушни бели одежди, розови и сладки устни, златни прегради, отворени към вечността и гърди за отмора. О! Това беше много, твърде много за едно нещастно човешко сърце. Той вдигна очи. Кръвта нахлу в главата му, ноздрите му потрепваха. Той извика. Христос е силата ми. С неговата подкрепа мога да опитам всичко, даже и невъзможното. За момент той остана седнал, обърнал поглед към небето. После стана, изми ръцете и лицето си, смени яката на ризата си и се качи на палубата. Елиза беше там, в един закътен ъгъл. Въпреки надеждата си, Робърт толкова малко очакваше да я открие там, че всичката кръв нахлу в сърцето му. Малко по-далеч, близо до капитанската каюта, мама Хемингуей се бе отпуснала в едно кресло и можеше лесно да мине за кубважета или някакви други корабни принадлежности. Тя не бе мръднала през целия ден и хитрите и наблюдателни очи бяха на штрек. Трентър, без да я забележи, се запъти направо към Елиза. Тя вдигна глава. Вие съвсем се изгубихте, вяло му каза Елиза. Харесваше и да бъде обожавана и робската преданост, изписана върху лицето на Робърт, я правеше почти учтива. Принуден бях да направя едно посещение. Беше невъзможно да откажа, бързо обясни той. Но през целия ден съм мислил за вас. Тя се прозина и безсрамно оголи белите си зъби, правилно наредени в широката и на червена уста. Вие сте уморена, каза той. Много сте се измъчила днес. Съчувствието му беше чисто братско. Но тогава защо не отправи част от него и към Сузана, също изморена и с главоболие? Скучах до смърт. Денят беше абсолютно неинтересен, каза Елиза. Мога да кажа същото, отговори той, подпря се на перилата и се усмихна. Въпреки че скука е една дума, която никога не трябва да използвам, когато съм доволен, че съм изпълнил дълга си. Нашето посещение в Арука сигурно ще е от полза. Искам да кажа, що се отнася до успеха на мисията ми. Хората, с които се видяхме, обещаха да подпомогнат финансово нашето дело. Дадоха ни препоръчително писмо до един от най-богатите плантатори в Лагуна. Сега можем без страх да вървим напред. Той размисли един миг. Чудно нещо. През целия ден не изпитах влечение към моите проекти за работа, а сега, докато разговаряме, просто не мога да се сдържа. Чувствам се пълен с енергия и това е толкова важно за мен. Защо? През целия си живот не съм имал друга цел, освен своята работа. Бях озарен от Божията милост и мислех за своето спасение още като дете. Но бях беден, трябваше да се боря, за да се издигна и да постъпя в семинарията, да водя упорита борба, за да стана достойно рач на Господната нива. Тя го измери с скептичен поглед. Наистина ли е искрен? Не и се вярваше. Тя подхвърли. Историята на живота си ли ще ми разказвате? О, не, разбира се, протестира той. Просто изпитвам желание да ви говоря. За всичко, което ме засяга, за това, което съм аз всъщност. И не съумявам да се сдържа. Настъпи мълчание. Любопитството на Елиза беше подразнено. Тя запита вдигнала леко вежди. Никога ли не сте докосвали жена? Никога. Наистина ли? Той кимна отрицателно и устреми в нея блестящите си, широко отворени очи, които я гледаха с кучешка преданост. Дявол да го вземе, прошепна тя на себе си, значи е вярно, макар че пътят от Кънектикът до тук е толкова дълъг. Моля. Казах, че трябва да ви наричам Йосиф. Той се изчерви, без да я разбере. Йосиф. Но моето име е Робърт. Винаги ще мисля за вас като Йосиф.
Според мен това име е било предопределено за вас. И още. Не зная. Ще видим. Въпреки, че изглеждаше сериозна, той изпита ужасното подозрение, че му се подиграва и затова извика с сериозен и патетичен глас. За мен е необикновено щастие, че ви срещнах. Такова щастие, че просто не мога да свикна с мисълта, че вие ще изчезнете от моя живот като... И с особено усърдие, подкрепяйки думите си с жестикулиране, той изрече надуто и блудкаво, като кораб, който се плъзга в нощта. Не е възможно срещата ни да е била случайна и от нея трябва да се родят плодове. Да, трябва. Разговорите, които сме водили, няма да бъдат напразни, защото съм готов да жертвам дясната си ръка, само за да стана оръдие за вашето спасение. Гласът му отслабна и заглъхна. Смазан от вълнение, той постави умолително ръката си върху рамото на Елиза. После каза с проникновен глас. Искам да ви дам някакво доказателство за чувството, което изпитвам към вас. Позволете ми да ви подаря за спомен един предмет, който няма голяма стойност, но за мен е особено скъп. Това е една малка книжка с благочестиви правила. Даде ми я моята майка и от 20 години винаги я нося със себе си. Ако я приемете, ще бъда много радостен. Погледът на Елиза се спря върху Робърт, после тя се обърна. Тази отвратителна жена там ни гледа. За мен е без значение, но за вас... Той хвърли поглед назад и срещна очите на мама Хемингуей, която го наблюдаваше. На мен, заяви той, ми е безразлично. И леко смутен дръпна ръката си. Донесете ми този спомен след вечеря, каза Елиза, през нощта, когато параходът напусне пристанището. Този миг ще бъде таинствен и очарователен и ще бъде приятен край за деня. Той беше възхитен и я погледна с възторг. Зад тях мама Хемингуей, след като задоволи любопитството си, се измъкна от одеялата, с които беше омотана и тръгна към стълбата като влачеше крака. Каква дъртачка? Прошепна тя. Санта Мария! Какъв идиот! Сигурно няма друг такъв на земята. И отгоре на това призовава Бога, за да благослови тази комедия. Ще умра от смях. Не издържам. Трябва да го разкажа на някого. И като се тресеше от злобна радост, тя се заклатушка като жаба по коридора и влезе в каютата, където лежеше Сузана с мокра кърпа на челото. Хей! Извика подигравателно и безсрамно мама Хемингуей. Подремнахте си малко, а? Много добра идея. Трябва да се грижите за себе си в тази страна, иначе ще ви хванат дяволите. Трябва да си поживее човек, съкровището ми, както прави малкото ви братче горе, на палубата. Сузана едва отвори очи. Брат мили, същият, извика мама Хемингуей от сърце. Същият симпатичен млад джентълмен, който така добре свири на хармониум. Санта Мария, в този момент сигурно не свири. Има право, Бога ми. Давам благословията си. Хайде, хайде. Човек трябва да си поживее добре. Такива са принципите ми. Сузана отвори очи. Какво искате да кажете? Старата се закикоти. Не се безпокойте, миличка. Малкият роби нищо не рискува. Само дето не е от дърво, това е всичко. Има право човекът, нали? Най-после, защо Бог е създал фустите? Сузана отпусна глава и затвори очи. Върху лицето й се изписа отвращение. Ще ви помоля за малко тишина. Боли ме главата. Но мама Хемингуей беше неуморима. Бедничката, боли я главата. Разбирам ги аз тези работи, и мен ме е боляла глава, особено след някой голяй. Не искам да ви отекчавам, миличка. Исках само да ви предупредя, че братчето ви Роби се забавлява добре с мисис Бейнън. Ръка за ръка, сърцето ми е твое и дай ми устните си. Развеселена тя започна да те наника, клатеше глава и се превземаше. О, Уолтс ми раунд или... Раунд, раунд, раунд. The music is dreamy, it is peachy creamy, and don't let my feet touch the ground. Звезда, звезда да танцуваме, да танцуваме, Уили, да се въртим, да се въртим, да се въртим. Музиката е прекрасна, като праскова с крем. И нека не докосвам пода с крака. После продължи с обикновения си глас. Любовта е красива мечта. Няма що. От всичко това ожаднях. И като надигна гарафата, тя отпие дръглътка и шумно се изжабурка. Сузана се надигна от леглото и объркана гледаше дебеланата. Тя измъчено стана и бавно излезе от каютата, докато мама Хемингуей, която явно бе забелязала всичките й движения, въпреки че бе обърната с гръб към нея, и извика. Вземете шала ми, миличка, слънцето вече залязва и ще ви бъде студено на открито.
После се отпусна върху леглото, притисна ръцете си до гърдите и започна да се тресе в необуздан пристъп на смях. Сузана се изкачи по стълбата цялата скована, с объркани мисли. Тя обходи с поглед палубата и видя, че Робърт го няма там. Най-вероятно се беше прибрал в каютата си. Мисис Бейнъм обаче все още седеше в креслото, потънала в лениви размисли. Елегантната и сладострастна фигура се очертаваше на фона на небето, подчертана от светлината на залеза. Нещо в тази обаятелна външност заслепи Сузана и я ужаси. Устните й се свиха, а по лицето й се изписа страх. Но тя притежаваше сила, която трудно можеше да бъде победена. Сузана се отправи към другата жена. «Защо не оставите брат ми на мира?» Попита я без колебание, с нисък и дълбок глас. Елиза вдигна очи, но веднага отклони погледа си. «Параходни клюки, така ли?» Измърмори тя. «Явно сте разговаряли на религиозни теми с старата клюкарка, тази испанска уличница. Не мислете, че можете лесно да ме смутите», каза студено Сузана. «Отдавна си давам сметка, че брат ми е увлечен по вас. Тогава защо не се обърнете към него?» Говорих, но той не иска да разбере. Толкова е заблуден. Никога не съм го виждала такъв. Елиза извади огледалце от чантата си и внимателно се напудри. Това е, защото вие се ужасявате от мисълта да не го загубите. Толкова е ясно. Години наред сте го обожавали и глезили и сега, когато той за пръв път се осмелява да погледне друга жена, вие правите трагедии. Сузана пребледня и ръцете и нервно се сгърчиха. Не е вярно. Гласът ти трепереше, но беше твърд и категоричен. Аз искам само да бъде щастлив. Любовта ми към Робърт е безкористна и никой няма да бъде по-щастлив от мен, ако той обикне една. Една честна жена. Господи! Въздъхна Елиза и небрежно затвори подриерата си. Всичко това е толкова старомодно. Спестете ми тези глупави наставления. Съжалявам, каза студено Сузана, но няма да го направя и ви моля да имате предвид думите ми. А сега ме оставете, каза Елиза, която започваше да се ядосва. Моля ви, оставете ме. Възбудата ви ме изморява. Приличам ли ви на млада мъченица, хвърлена на лъвовете да я разкъсат на арената? Колко драматично! Подигравките няма да помогнат, каза Сузана с задавен глас, защото почти се задушаваше от възмущение. Ще се закълнете, че... Небрежното държане на Елиза изчезна за миг, сякаш тя захвърли от себе си ненужна дреха. Тя вдигна бавно глава и впи в Сузана поглед, пълен с нахалство и презрение. Вие сте една малка глупачка и истински започвате да ме отекчавате. Изглежда вие, светиците, не можете да оставите хората на мира. Искате всички да бъдат като вас. Какъв нечуван егоизъм. А отгоре на всичко си позволявате да се налагате. Не ви ли стига, че заключвате малкия си роби под предлог, че бил второ издание на Спасителя? Уверявам ви, пет пари не давам кого ще покръствате. И няма да си пъхам носа във вашите работи. Но защо, дявол да го вземе, трябва да ви давам сметка с кого ще споделям леглото си. Не трябва. Промълви Сузана, не трябва да говорите така. Това е ужасно. Елиза се изсмя злобно, после стана. Поговорихме си приятелски и се позабавлявахме, каза тя безочливо с покровителствен тон. Но мисля, че трябва да спрем до тук. Аз слизам долу. И като остави одеялото, което държеше в ръцете си, да се повлече по дири, тя мина по край Сузана с грациозна стъпка и се отправи към стълбата. Сузана остана неподвижна, с треперещи колене. Цялото й същество се разкъсваше. Тя плъмтеше. Струваше й се, че вътре в нея нещо се стяга, смалява се и се загубва в мрака. Но поне беше разговаряла. Каза всичко, което й тежеше на душата. Да, тази мисъл малко я успокои. Тя вдигна лице към небето, откъдето слънцето изпращаше последните си лъчи, подобни на златни вериги, спуснати направо от Божия престол. Господ Бог! Той е там, горе. Тя беше доволна, че още можеше да се моли. Почувства се утешена. С поглед към висините, тя раздвижи устни и с неразбираем шепот отправи последната си молитва. Изведнъж, като след черковна служба в катедрала, камбаната удари три пъти. Този звън събуди кораба. Във водата изплискаха въжета, машините заработиха и на задната палуба се чуха викове, които постепенно заглъхнаха. Лек, едва доловим ветрец раздвижи спокойния въздух и параходът заплува все по-бързо и по-бързо напред. Ореола бе отново в открито море. 12. Вечерята беше към края си.
Мълчалива вечеря, върху която тегнеше смесено с различни чувства смущение и господстваше неизбежността на заминаването. Капитанът, обикновено способен да оживи разговора, едва бе произнесъл няколко думи. Като че ли имаше сериозни грижи? Дали не му тежеше разделата с една част от пътниците? Или безучастното му присъствие се дължеше на дълбок размисъл? Погледът му се спря няколко пъти върху Мери. Той попита. През цялото време ли смятате да останете в Оротава? В хотели ще отседнете. След положителния отговор, той се поколеба с нетипична за човек като него нерешителност. После прибави. Местността е приятна. Отлично курортно място. Хотелът е чист, тих и вятърът духа винаги от към морето. Това беше всичко. Харви се бе качил на горната палуба, щастлив, че е сам сред спокойствието на нощта, след задушния въздух в трапезарията. Огнените лъчи на залязващото слънце малко по малко се бяха разтопили в морската шир. Небето бе отново спокойно. Лунният сърп се изкачваше над преплетените въжета на мачтите сякаш зад решетка. Звездите блещукаха все още срамежливо, по-слабо от светлините на Лас Палмас, забодени в края на небето като светеща нишка. Ауреола се плъзгаше безшумно с 5 възли в час. Като че ли корабът умишлено забавяше хода си, защото пътят, който трябваше да измине, беше къс и той искаше да отдалечи необходимостта да хвърли котва преди пукването на зората. Вълните се разбиваха с плясък в бордовете на парахода и правеха мехурчета, които се пукаха с кадифено ехо и се нареждаха в сребърна бразда зад него. Наведен над водата, Харви остави погледа си да блуждае в топлото затишие на нощта, пленен от очарованието на това чудно спокойствие, което заливаше морето, земята и небето, но не и сърцето му. Чу се шум от приближаващи се стъпки и някой сложи ръка на рамото му. Той не помръдна и каза, без да се обръща. Е, Джими, свършихте ли всичко, което искахте? Разбира се. Изпратих телеграмата и свърших всичко останало. Старият Боб ще полудее от радост, като я получи. Нали ви казах, че богатството ми е сигурно? Много сте потаен за тази сделка, Джими, разсеяно каза Харви. А, всяко нещо с времето си. Яребиците не ти падат печени в устата с много дрънкане наляво и надясно? Той критично изгледа мрачния и строг профил на Харви. Но вие сте добър приятел. На вас мога да кажа за какво става дума. Не сега, Джими, прекъсна го Харви, сега не съм в състояние да споделям хорските тайни. Добре, добре, каза Джими, без да се разсърди. Той отдръпна ръката си и вдигна юмруци с няколко лъжливи боксьорски движения във въздуха, след което посегна към табакерата си. Дадено, ще си поговорим, когато му дойде времето. Все пак, да не се казвам Коркоран, ако не ви заведа и запозная с професора, щом пристигнем в Санта Круц. Настъпи мълчание. Джими наостри обезобразеното си ухо. Чувате ли го? Насмешливо каза той. Слонът в стъкларски магазин. Зад капитанската каюта се чуха стъпките на Робърт Трентър. Той си те наникаше, което означаваше, че е загрижен. Когато религиозната му душа беше неспокойна, той винаги те наникаше. Този път беше мелодията на една популярна негърска религиозна песен. Какъв идиот! Продължи Коркоран. Какъв проклет идиот! Платон е напълно прав, че разумът не може да се научи. Вижте, моля ви се, как тази отрепка се е разгонила. Наистина сестра му струва колкото шестима като него. Той се прозина, протегна се и с все още стиснати юмруци прибави разсеяно. Слизам. Ще отида да намеря мама Хемингуей и Хеймбъл. Ще си побъбрим малко, нищо повече. Довиждане. Харви се усмихна разсеяно. Извиненията на Коркоран бяха винаги комични. След това лицето му отново стана сериозно и той потъна в тишината на нощта и уединението на океана. Малко по-късно към него приближи Трентър. Изглежда мечтаехте, докторе. Чудесна нощ да се доближи човек до звездите, нали? Може би е малко горещо. Каква задуха и влага. Потта ми извира от всякъде. Тежкото му дишане пречеше на сърдечността на думите му. Би трябвало и другите да излязат на чист въздух. Другите правят каквото им се иска, отговори Харви раздразнен и намусен. Трентър се засмя. Шумният му скоклив смях звучеше фалшиво и неестествено тази вечер и в него се чувстваха истерични нотки. Разбира се. Струва ми се все пак, че за дамите тук ще бъде по-приятно. Интересно, какво ли става с тях?
Думите на Трентър прозвучаха някак двусмислено и това разгневи Харви. Мисис Бейнъм се прибра веднага след вечеря, подхвърли той на тръгване. Чух я да казва, че била уморена и ще си почине в каютата. Отишла в каютата си и повече няма да излезе. Защитена в уединението си. След като му обеща. Ударът беше жесток. Подвързаната с мека кожа книжка във вътрешния джоб на Робърт натежа като лово на сърцето му. Съвсем разстроен, той не можеше да помръдне. Цялото му същество излъчваше страшното разочарование. Той наведе глава и тръгна напред-назад с нервни крачки, без да тенаника повече. Долу Харви се поколеба дали да се прибере. Да се затвори ли в каютата си. Беше изтощен и уморен без причина. Не му излизаше от ума отблъскващото лице на Трентър, привиждаше му се като нещо нечисто и го изпълваше с гняв. Това разголване на едни мъчителни чувства и то без капка сдържаност, укрепваше недоверието му в любовта. Само биологична необходимост и животинска реакция, наложена на жертвите на един първичен инстинкт. Нищо повече. Това е била винаги неговата теория, но сега същата мисъл му причиняваше страдание. Какво ставаше с него? Като че някакъв вътрешен глас му се подиграваше. Към него се присъединяваха и други гласове. Даже великолепието на нощта беше изпълнено с подигравателен шепот, който стопяваше гордостта му. Красотата на тази нощ. Как можеше да й се възхищава той, който винаги я е считал за заблуда, противна на истината и несъвместима с вярата му в чистия разум. Той тъжно крачеше по палубата. Параходът неотклонно следваше пътя си в тихата нощ. Харви излезе на носа на кораба. Изведнъж сърцето му трепна, макар лицето му да не изрази никакво чувство. Мери беше тук. Тънкият и силует се открояваше до перилата. Той се облегна до нея, без да показва радостта си, без да промълви дума, с зареен в безкрая поглед. «Знаех, че ще дойдете», каза тя, без да го погледне. «Сега вече не съм тъжна». В равния и монотонен глас нямаше и следа от преструвка. Днес всичко беше някак необикновено. Бях съвсем объркана. А утре напускам кораба. «Предпочитате ли да останете?» Въпросът му прозвуча директно, убийствено студено. «Да, обичам този малък кораб. Съжалявам, че трябва да го напусна. Той изглежда толкова сигурен. Но трябва...» Той замълча. Тогава тя продължи със същия глух, монотонен и далечен глас. «Никога ли не ви е завладявало нещо, което ви увлича въпреки волята ви? Като че ли сте увързани ви теглят непрекъснато?» Той потърси някакъв саркастичен отговор, за да отбележи колко е необикновена тази мисъл, но не го намери. «През целия си живот съм била такава», продължи тя. «Ето сега параходът е този, който ме носи към това нещо. Не зная какво е то. Всъщност, струва ми се, че зная, но не мога да го изразя, защото и на мен самата не ми е съвсем ясно». «Фантазии», прошепна той. «О, давам си сметка, че е глупаво, но е така. Преди няколко дни ви разказах съня си и вие свихте рамене. Намирате, че съм глупава, даже не с ума си. Но това е по-силно от мен. Чувствам нещо в себе си, нещо, което кръжи над мен като голяма птица. Някакъв образ, който се врязва в мен. Никога преди не съм била на Канарските острови, а ми се струва, че се връщам отново тук. Никога преди не бях виждала лицето ви и все пак. Обясних ви вече това, което изпитвам. А вие мислете каквото си искате. За мен всичко това е реално, както смъртта. На сала тази сутрин усетих сигурността, че ви познавам по-добре от себе си». Тя рязко спря. Една въздишка се плъзна към морската шир като бяла птица, заблудена далеч от брега. Той направи усилие, за да отговори. «Когато е в открито море, човек често има странни видения, но те нямат нищо общо с реалността. След 6 седмици ще се завърнете в Англия и ще забравите. Малките връзки ще се превърнат в обикновени привички, които ще ви теглят към модните ресторанти, операта и чайовете, за които говорихме преди няколко дни. Животът е толкова привлекателен». Този път тя го погледна. Лицето му, мрачно и загадъчно, бе много печално. «Видимо всичко е така», каза тя тъжно, «но аз не обичам такъв живот. Никога не съм го обичала. Нямам свое място там и не мога да свикна с такъв начин на живот». Страдание затъмни очите и тя заговори по-бързо. «Всичко това ви се струва детинско. Мислите, че не разбирам какво е животът. Това не е вярно.
Именно защото го разбирам, затова презирам живота, който съм принудена да водя и желая да избягам, да се махна далеч от всичко. Това безплодно съществуване. Вечна възбуда, приеми и коктейли, отново приеми, балове, кина. Бурен живот, в който свободните мигове са запълнени с жаз. Вижте Елиза с нейния грамофон. Тя би умряла без този постоянен шум. Да тича винаги след развлеченията. На човек не му остава време да мисли. Смятате ме за луда. Мислите, че нямам никакво чувство за хумор, никакви познания. Но не е вярно. Схващанията ми за живота са, че човек намира и получава това, което е съгласен да даде. Докато всички, които ме заобикалят, не мислят нищо друго, освен да получат, да вземат. Всичко в това съществуване е повърхностен блясък. Ако се задълбочиш, ще видиш, че всъщност нищо не съществува, но никой, абсолютно никой не разбира това. Изведнъж тя млъкна и обърна глава към океана. Харви продължи да стои неподвижен, с стегнато тяло. После устните му отрониха думите. Вие сте омъжена. Имате съпруг. Обгърната от тъга, която като сянка падаше върху и правеше гласа и по-слаб, Мери отговори, сякаш изричаше научен урок. Майкъл е много добър към мен. Чувствата ни са взаимни и дълбоки. Разкъсван от противоречия, Харви невъздържано попита. Тогава защо се оплаквате? Вашият съпруг ви обича, вие също го обичате. Изведнъж всичко изчезна, корабът, морето, нощта. Мери отчаяно стисна ръце. Това, което ще кажа, е ужасно. Срамувам се. Но трябва да отговоря на въпроса ви. Но е толкова трудно. Никога не съм обичала. Никога. Опитах се, но това се оказа свръх силите ми. Сякаш са ме отделили от мен самата и то отдавна, много отдавна. Минутите бавно течаха. И двамата останаха безмълвни. Корабът следваше пътя си. Морето се къдреше от малки вълни. Водата шумеше и въздишаше срещу лекия вятър. Звездите блестяха като невинни очи. Двамата стояха един до друг в нощта. Нищо друго нямаше значение. Времето и пространството се сливаха в интимно таинство. Параходът не беше параход, а небесно творение, което не зачиташе телесната им обвивка и ги увличаше заедно към тяхната съдба. Да, заедно, свързани от сила, която стоеше над обикновения разум, но която и двамата усещаха реална и действаща въпреки нейната мистичност. Сърцето на Харви биеше до пръсване. Неземна наслада витаеше във въздуха и сякаш се сливаше с него. Той трепереше и желаеше само едно, да разбере дали тя го обича. Но стоеше онемял, защото само една дума беше достатъчна да оскверни красотата на този миг. Далеч зад тях удари камбана. Мери въздъхна. Трябва да вървя. Трябва. Той мълчаливо я придружи. Всяко нейно движение му беше скъпо и имаше скрит смисъл за него. Без да се погледнат, без да си пожелаят лека нощ, те се разделиха в коридора и се прибраха в каютите си. На парахода беше тихо. Играчите на карти се бяха прибрали. Всички спяха. В този миг отново се чуха стъпките на Робърт Трентър. Защо още не си беше легнал? Преди малко Сузана го видя да слиза към каютата с истинско облегчение. Но той отново излезе на палубата. Не можеше да заспи при такава горещина. Имаше нужда от свеж въздух. Той неспокойно крачеше назад-напред, заобиколен от спокойната красота на... добре, на творението на Създателя. Господи, каква горещина! Робърт махна яката си. Беше истинско мъчение да си затворен между четири стени. Но все пак, не можеше да прекара нощта навън. Разбира се, не цялата нощ. Неопределена усмивка изкриви устните му при мисълта колко наподобява в този момент Дон Жуан. Усмивката му бързо изчезна, заменена с безпокойство. Защо мисис Бейнъм си отиде веднага след вечерята, когато той толкова искаше да бъде с нея? Всъщност тя му бе обещала. Ами да, той беше абсолютно сигурен, че Елиза има право да я нарича така, нали това е името й. Не от жените, които не изпълняват обещанията си. Господи, колко е горещо! Той отчаяно изтри челото си и се опита да подреди мислите си. Тя буквално му беше казала, донесете ми книгата след вечеря, а се бе прибрала в каютата си. Тогава, в ума му се бе зародило логичното заключение и сега то отново привлече вниманието му. Това значи, че тя го чака в каютата си. Разбира се, точно така. И защо не? Чисто и просто тя чака той да й занесе книгата. Робърт преглътна смъка и отново изтри челото си.
Нямаше още 10, а тя щеше да слезе от парахода на другата сутрин. Тя си отива утре, утре сутринта ще напусне кораба. Някакъв тих глас вътре в него повтаряше упорито тези думи. Щеше ли да остави Елиза да си отиде, без да е удържал думата си? Да я остави да мисли, че той е забравил? Робърт се спря и се обърна като автомат. Сякаш беше хипнотизиран, с изплашен поглед той се върна към стълбата, бавно слезе, поколеба се, после като сянка се плъзна към каютата на Елиза, опипа вратата с трепереща ръка, почука и отвори. Тя не си беше легнала. Почиваше си, полуоблечена, отпусната на дивана. Многото дрехи, разхвърлени навсякъде, привлякоха вниманието на Робърт. Но тя беше тази, която го заслепи. Е, добре, каза Елиза съвсем спокойно, много ли време ви беше необходимо, за да се решите? Робърт не отговори. Той втренчи безумен и ужасен поглед и се потопи в съзерцание на жената, косите й, кожата й, великолепната извивка на бедрата й. Мислите му се объркаха. Той забрави всичко. С пресъхнало гърло, залитащ, Робърт прекрачи напред и затвори вратата след себе си. 13. Нощта отмина и пред светлината на деня цялата и топла красота загуби силата си и потъна в океана, изоставена сякаш от четката на мързелив художник. Зората се показа студена и намусена, като мъкнеше след себе си дълги облаци, които разчертаваха небето. Още в 8 часа ауреола беше вече на кот в залива на Оротава и се люлееше върху сивкавите вълни. Мачтите бяха обвити с мъгла. По медните части на парахода блестяха капчици от нейния влажен дъх. Брегът едва-едва се виждаше от левия борт на парахода. Той също тънеше в мъглата, забулила града и плъзнала по склоновете на върха, като от време на време на места прозираше пъстроцветно петно, червеникав покрив, зеленина на палмови дървета или храсти ярки цветя, които почти моментално изчезваха. Вълните неуморно се разбиваха в черния вулканичен бряг. Около мачтите кръжаха чайки и надаваха остри крясъци, и тези, пълни с отчаяние звуци, зловещо се сливаха с грохота на разбиващите се вълни. Наистина, каза Коркоран, който стоеше до мама Хемингуей и наблюдаваше пейзажа от височината на горната палуба. Ето едно място, което не ми харесва. Защото човек не вижда нищо, а когато случайно види нещо, то не е никак весело. Дебелата жена премести пурата в ъгъла на устата си преди да отговори. Ти не разбираш нищо, малкия, изфъфли тя с дълбоко презрение. Ама абсолютно нищо. Говориш като слепец. Ако нямаше мъгла, щеше да видиш великолепна картина. Цветя, толкова много цветя, че човек не знае къде да стъпи. Всяка сутрин ти купувам виолетки, както казва песента. Тук човек не ги купува. Те растат навсякъде в такова изобилие, че ти омръзва да ги гледаш. Не, че ще си дам душата за виолетки, защото не съм от тези, както казва оня. Разбира се, прекъсна я на мусен Джими. Вие не си давате душата за нищо на света и за това така дяволски ви върви на карти. Кога тръгваме? Когато всички тия от Хайлайфа престанат да си придават важност и слязат, ще вдигнем котва. Ако ти не харесваш местността, капитанът още по-малко харесва пристанището. Пълно е с скали, ето тук, съвсем близо, гледай зад нас. Ако имаше мой опит от корабокрушения, щеше да ти е ясно какво означава това. Басирам се, че след половин час ще се измъкнем от тук. В 5 часа трябва да бъдем в Санта Круц. Милата ми Санта, ще видиш, мама Хемингуей не е от тия, дето ще годинясва тук. Тя ще се върне в малката си къща, престол, пронто, боса по килима, подпряла лакти на масата пред една добра комида, иначе казано, една хубава вечеря. Тук си изгубих апетита от тази проскубана кокошка с нейните маниери. Когато си смутен, цялото удоволствие се изпарява, нали, момчето ми? По-добре е да си хапнеш сухоежбина на някоя пейка. Не е изискано, наистина, но за това пък е по-сладко. Тя хвърли хитър поглед към Джими. Тъкмо ми дойде на ум. Какво смятате да правите в Санта? Големи сделки, отвърна той и продължи да гали брадата си с широки движения. Никакви дреболии, нещо много сериозно. Тя се засмя недоверчиво. Само че пред мен тия не ми минават. Да не си въобразяваш, че си Рокфелер. Като че ли не знам каква толкова важна работа имаше в Лас Палмас. Отиде да си продадеш иглата за вратовръзката, за да имаш малко дребни пари за карти. Само че сега те са у Хемингуей. Ей тук, и тя потупа чантата, която висеше на врата й. В касата. И сега пак си закъсал.
Лицето на Джимми се удължи пред дяволската й досетливост. И ако не беше толкова изненаден, сигурно щеше да се изчерви. И какво от това? Нали пред мен е голямата сделка? И то още щом слязе на брега. Моят приятел, професор Синод, ме очаква с нетърпение, за да му стана съдружник. Изумена, тя втренчено го погледна, после започна да се смее, като че ли бе чула голяма шега. Смехът ѝ се засилваше постепенно и скоро тя се затресе цялата. Не можеше да си поеме дъх, хълцукаше и здраво се държеше за перилата да не падне. Синод, старият Синод, който държи бараките до цирка. О, ла, ла! Едно мизерно стрелбище за пубертет и един мънеж с дръглив кон за дечурлигата. Ако на това му викат богатство, да върви по дяволите. Познавам глас стария Синод. Никога не е бил професор, тази проклета дърта отрепка и хем как е закъсал. На бараките му съвсем не им върви, едва се крепят. И ви вика. Вика. За съдружник? Ох, ще умра. Та избухна в нов пристъп от смях, а той я гледаше съвсем объркан. Не е истина, прошепна той. Това е шега, лоша шега. С Боб се сприятелихме в Колорадо. Добре се познаваме. Затова ми писа да дойда при него. Тя изтри очите си и смукна с наслаждение пурата. Почакай и ще видиш дали се шегувам. Върви и намери стария си нот, който дължи пари на всички. Нали ти казвам, че няма нито стотинка, без петака и за това би направил всичко, само за да се измъкне от това положение. Джимми стоеше смутен и онемял. Ах! Измърмори той най-после. Това са само клюки и нищо повече. Старата жена поклати глава. Трябва да ми вярваш, момчето ми. Заложил си на загубен кон. Няма да мине дълго време и ще дойдеш да ме потърсиш. Дайте парче хляб, в името на Бога и на старата ми майка. Не се тревожи, няма да те оставя да умреш от глад. Старата Хемингуей е добра, грозна е като дявол, но има златно сърце. Тя му хвърли отново хитър поглед. Запомни добре, Кала де Латуна, номер 116. Всички знаят къде е къщата. Само попитай, заведението на мама Хемингуей. Можеш да питаш и някой полицай, ама тогава се направи на простоват. Тя пак смукна пурата си. Хайде, хайде, не се отчаивай. Няма защо да се ядосваш. Вземи пример от мисис Бейнън. Тя поне никога не се смущава. Мъчайки се да разсее Джимми, тя добави. Видяхте ли я тази сутрин? Облизваше се като котка, яла крем. Сигурно нищо не знаете, а? Тя вдигна вежди и се засмя самодоволно. Май не сме виждали от сутринта Трентър. С нощи, докъсно през нощта, той имаше религиозна среща. Изглежда, че сега трябва да си почине добре. Е, какво, поспи си добре, музиканте, щом те е страх да чуеш музиката? Джимми я погледна недоверчиво. Не можете ли да оставите хората на мира? Навсякъде виждате само лоши неща. Лоши ли? Избухна възмутено тя. Лоши неща и роби. Поне да не го бях видяла пред вратата на каютата на мисис Бейнън, блещ, като загубена овца да го пуснат да влезе. Следих го през цялото време. Тя изведнъж спря, защото видя, че към тях се приближава Сузана. Знаете ли къде да намеря доктор Лид? Не зная, миличка, отговори с учтив мазен глас мама Хемингуей. Не сме го виждали, а не сме мърдали от тук. Говорехме за времето, за цветята и за куп неща от този род. Красивите рози, които цъфтят през пролетта. Това го пише в Евангелието, попитайте по-добре Джимми Рокфелер, този, дето е до мен. Но не сме виждали, Ел Медикол. Сигурно е в каютата си. За какво ви е, съкровище мое? О, за нищо. Каза Сузана и гласът ти беше престорено весел. Нищо особено. Брат ви да не би случайно да е болен, попита старата със съчувствие. Надявам се, че не му се е случило нещо неприятно. Не се чувства добре, но не е сериозно. Ах! Въздъхна тихо мама Хемингуей. Може би му се е случило нещо. Сигурно е спал лошо тази нощ. След тези думи последва конфузно мълчание. От мъглата до тях достигна плясък на гребла. Скоро изплува силуетът на лодка, карана от 8 гребци. Ето и лодката, каза Джимми. Идва да ги заведе в Оротава. Да тръгват, извика мама Хемингуей и хвърли остатъка от пурата си във водата. Няма да съжалявам за тях. А камо ли да зароня сълзи, когато се сбогуваха тази сутрин по време на закуската. Нямам предвид малката леди, тя е много мила. Маго, Мери Куайт Контрери, Хаудас Йор Гарден Гроу. Малко е занесена, но човек, без да иска, има добри чувства към нея.
Докато другите двама, всеки с характера си. Не можем да мерим всички с един аршин. И тримата мълчаливо загледаха лодката, която приближаваше кораба. Под тях Харвилиит също гледаше към лодката през отворената врата на каютата си. Мрачният му поглед беше устремен не толкова към лодката, колкото към нещо далечно, което го измъчваше. Лицето му бе пребледняло въпреки силния слънчев загар. Сетивата му не реагираха. Всичко му бе безразлично. Сякаш беше парализиран и съзнанието му с учудване отбелязваше присъствието на този неузнаваем чужденец, в какъвто се бе превърнал. Лодката, карана от яки туземци, неумолимо приближаваше с ритъма на всяко загребване. Най-после тя се скри в сянката на корабния корпус и най-вероятно бе спряла до него. Сърцето на Харви се сви. Мъглата го обвиваше като погребален саван. По вратата на каютата се стичаха малки капчици влага, като сълзи. Той дочу шума от разместването на багажа, стъпките и гласовете. Нещо го притискаше и задушаваше. Изведнъж вдигна глава. В коридора пред него, готова за път, стоеше Мери. Черните й очи го гледаха сериозно. Възбуденото й лице изглеждаше смалено. Аз заминавам, каза тя толкова тихо, че думите й едва се чуваха. Той я гледаше като на сън. Тя заминаваше. Взех си с Богом с всички тази сутрин, каза тя. Зная, няма причина да идвам отново при вас. Но ето, че дойдох. Лодката ме чака. Той стана. Да, видях я. После спря. С несръчно движение погледна часовника си. Ръцете му трепереха. Пътуването в тази мъгла е фантастично, продължи тя. Сякаш си в някакъв нереален свят. И слънцето отново ще изгрее утре. И тогава всичко ще се измени, нали? Да, разбира се. Те се погледнаха. Очите на Мери бяха печални. Лицето й, с изопнати черти, беше плахо и бледо. Той си спомни за лястовичката, която се бе приютила на кораба. Мери приличаше на тази нещастна птичка. Когато слезете на брега, ще се почувствате по-сигурна в себе си, каза той решително. Зная, че напускате със съжаление парахода. Да, наистина. Тя се опита да се усмихне, но само дълбоко въздъхна. Като че ли с тази въздишка от сърцето й се откъсна и частица от нейната мъка. Под дългите й мигли се появиха сълзи и се търколиха по бузите й. Не обръщайте внимание, каза тя тихо, няма нищо. Често съм такава глупава. Не мога да се овладея. Да не сте болна. О, не, не, не се безпокойте. Тя стоеше неподвижна. Лицето й бе наведено надолу. Приличаше на уплашено птиче, което се мъчи да скрие главичка под крилото си. Неочаквано тя протегна ръка. С Богом! Той пое малката и топла ръка. Сърцето му се сви от болка. Няма да ви изпратя, каза той, едва изговаряйки думите. Не, не, не идвайте. Мъката, която го душеше, го накара да прибави някакво извинение. Другите. Ще са там. Да. Тогава. Наистина с Богом? Тя повтори с Богом като уплашено ехо. Той я погледна още веднъж, неподвижна и отчаяна. И повече нямаше нищо, освен бездънна пустота. Малката ръка не беше вече в неговата. Дълбоките очи не блестяха пред очите му. Тя бе заминала. Той вдървено се отпусна на кушетката. Стисна глава между дланите си, неспособен да понесе светлината на деня. Не видя лодката, която се отдалечаваше към потъналия в мъгла бряг. Никога не се бе чувствал така ужасно самотен. До този момент бе живял, без да го съзнава. Сега в мозъка му нахлуха с нетърпима, болезнена острота всички изминали години, прекарани в самота. Той се видя, груб, своенравен, непознаващ дарбата да привлича приятели, лишен от способността да изпитва силни чувства. Изтръгнат от работата си, той откри нови брегове и за момент застана на прага на очарованието с трептяща от учудване и радост душа. Сега сънят свърши. Радостта изчезна и той щеше да се върне обратно по изминатия път, с същия този параход, олицетворяващ неговото бъдеще. Ужасна горчивина застана като буца на гърлото му. Тропотът по палубата, виковете на екипажа, скърцането на макарата и навиването на котвената верига, целият този шум над главата му се възприемаше от изхабените му сетива, без да достига до разума му. Той продължаваше да стои с втренчен, безжизнен поглед, пленник на мрачното си настроение. Дъждът, който досега ръмеше, стана проливен и силните струи пронизваха влажния въздух.
Откъм брега на пристъпи задуха силен вятър и покри гребените на вълните с малки бели пелепяна, които сякаш изморени, бързо изчезваха. Чайките кръжаха над вълните и се гмуркаха във водата с остри крясъци. Като че ли не дъжд, а отчаяние падаше от небето. И някакво усещане за изоставеност. Утре, без съмнение, слънцето отново ще се появи. Лек вятър ще раздвижи върнатата към живот земя. Но днес, докато ауреала се полюшваше върху тежките морски води, навсякъде цареше отчаяние и печал. 14. Постепенно дъждът остана зад тях. Пътят от Оротава до Санта Круц бе кратък. Ауреала се нареди край вълнолома под лъчите на ослепителното слънце. След като разгледа от палубата града, който се беше сгушил като блестящ от свете в недрата на планината, Сузана изтича към брат си. Най-после, Роби, най-после пристигнахме. Тя беше оживена от мисълта, че са достигнали целта на пътуването и радостна от отсъствието на Елиза. Веднага щом затвори вратата на каютата, тя спря. Възторгът ѝ угасна. Наведен над един куфър, с гръб към нея, Робърт стягаше коланите толкова припряно, че личеше, че е станал набързо и си придава вид на зает човек. Да не съм забравила нещо. Попита Сузана, която, както винаги, се бе натоварила с събирането на багажа на брат си. Този ремък, измърмори той, не беше добре стегнат, за това. Без да отговори, тя го наблюдаваше, докато той разсеяно се мъчеше да затегне ремъка. Чувствате ли се по-добре? Попита тя, когато той се изправи с зачервено от усилието лице. Да. Бях малко разтревожена тази сутрин, продължи тя. Даже щях да помоля доктор Лийд да ви види. Той се изчерви по-силно. О, не! Каза той припряно. Няма нужда. Тогава какво ви е, Роби? Въпросителният ѝ поглед потърси очите му, но той упорито гледаше през люка. Нищо ми няма, абсолютно нищо. Тя почака малко и енергично продължи. Очудена съм, че не се качихте на палубата, когато Санта Круц вече се виждаше. Изглежда, че е голям град. Забелязах лагуна, високо в планината, като че ли на половината път към небето. Местността ми се видя много красива, зелени долини и обширни палмови горички. Не мислех, че палмите са толкова високо. Изглеждаше толкова екзотично и много ми хареса. Сигурна съм, че престоят ни там ще бъде значителен етап от живота ни. Предчувствам го, Роби. Що се отнася до пътниците, те почти всички слязоха на брега. Тази ужасна Хемингуей изчезна мигновено. На кея я чакаха две жени. Изглеждаха някак особено. Като я видяха, хвърлиха се на врата и започнаха да се целуват. Сякаш нямаше край. Коркоран също тръгна, празнично облечен, с нова връзка. Толкова бързаше, че едва успя да си вземе с Богом. Тя спря, после продължи, и ние трябва да побързаме. Без да се обърне Робърт продължаваше да гледа навън. Кога трябва да дойде господин Роджерс? Трябваше да ни посрещне на кея. Не си ли спомняте какво ни казаха Фарукас, Роби? Време е да се сбогуваме с капитана. Той беше много любезен и внимателен с нас. Тя се поколеба. Чух го да казва, че не обича мисионерите. Струва ми се, че успяхме да променим малко мнението му. Робърт отсечено махна с ръка и се обърна неохотно. Устните му трепереха. Ноздрите му бяха разширени като на непокорен жребец. Сузана. Какво има? Той извика като луд. Не виждате ли как? В какво? Състояние съм? Сериозните очи на Сузана бяха устремени през всичкото време към брати. Тя стисна ръцете му в своите. Разбирам, всичко разбирам, Роби. И... О, да знаете колко се възхищавам от вас. Изумен, той повтори. Възхищавате ли се? Разбира се. Отговори тя буйно. Засляпа ли ме мислите? Считате, че не виждам колко сте нещастен. Бог ми е свидетел, предчувствах това от първата минута. Колко е трябвало да се борите, Роби? Затова и победата е по-славна. Но, Сузана, изстена той. Мълчете. Отсече тя. Разбирам ви и ви съчувствам. Тя е толкова красива. Никога досега не се бяхте сблъсквал с такава опасност. Но това е една лоша жена, Роби, много лоша. Ако не бяхте устояли, ако бяхте проявили слабост, цялото ви съществуване щеше да е пропиляно. Не виждахте ли колко се тревожех? Толкова се молих да бъдете силен. Слава Богу, сега тя е далеч. Той я гледаше глупаво, с отворена уста и блестящи очи.
Спомнете си, продължи тя с тъжен и успокояващ глас, той също е бил изкушаван. Това трябва да намали горчилката в сърцето ви. Робърт изстена. От устните му се изтръгнаха няколко несвързани думи. Той беше толкова възбуден, почти истеричен от угризенията, които го разкъсваха, че беше готов да заговори и облегчи душата си, но в този миг на вратата се почука. Сузана и Робърт се обърнаха към новодошлия. Той беше висок рус мъж, с очила. Костеливата му мършава фигура правеше раменете му да изглеждат високи, а белия му костюм много широк. В краищата на устните му бе застинала горчива гънка. Мрачните му очи излъчваха вътрешна сила, която тлееше като покрити с пепел въглени. В този момент жестокият му поглед се спря на Робърт и Сузана. Най-после той подаде ръката си, суха, покрита с къдрави червеникави косми, с мазолеста длан. Точни сте, забеляза той с суров носов глас, като че ли ставаше дума да бъдат точни за обяд след преминаване на малка река. Бъдете добре дошли. Готов ли е багажът ви? Колата ми е на кея. А? Сузана трепереше от вълнение. Вие сте господин Роджерс, нали? Да, Арон Роджерс, плантатор от Джеймс Ривър. Зарязах всичко, тъкмо когато трябваше да се пръскат лозята. От 3 години живея на този остров, където има само лози, лимони, банани и неверници. Щастлив съм да ви предложа гостоприемството си, докато се настаните. Той вдигна живо очи и погледна Робърт. Радвам се на пристигането ви, братко. Тази страна е пълна с мръсотия. Тя тъне в разврат, невежество и безчестие. Под неговия проницателен поглед Робърт отстъпи. Той се поколеба и се зачерви. Не сте по-щастлив от нас, господине, измърмори той сдържано. Радваме се да ви видим. Нивята са готови за жътва, продължи Роджерс. Ако не побързате да спасите душите им, всички тези неверници ще горят в ада. След кратка пауза той продължи, подчертавайки думите си с мрачно задоволство. Пристигате точно в момент на най-ужасната епидемия, нападала от години тази страна, жълтата треска. Казват, че я пренесли с параход от Либерия. Но за мен това е предупреждение от Бога, нищо друго. Злото се разпространява със светкавична бързина. Чухме за това, но говореха за единични случаи, каза Сузана. Единични случаи ли? Епидемията е ужасна. Правят опити да я ограничат, но както е вярно, че Бог е мой създател и съдия, така можете да ми вярвате, че доста време ще мине, докато ликвидират тази напаст. Сузана сви устни. Има ли случаи в Лагуна? Да, цялата планина е обхваната. И понеже усилията са хвърлени главно да ограничат бедствието в Санта Круц, нямат време да ни изпратят необходимата помощ. Най-лошото е, че болестта се разпространява на запад и се разпростира върху другите острови. Миналата седмица съобщиха за няколко случая в Лас Палмас. Лагуна е в центъра на този ужас. Близо до моята плантация има едно имение. Казва се къщата на лебедите и е собственост на една малоумна стара испанка. Гласът му стана злобен. Тези глупаци тук я наричат маркиза. Синята кръв обаче не я е спасила от разорение. Земите й стоят неизорани, запечени и боренясали поради липса на вода. И докато съм тук, ще имам грижата да не я получи. При нея треската върлува с най-голяма сила. Половината от пеоните, които имаше, умряха, нещастниците. Вече няма място в гробищата. Той замълча след тези безнадеждни думи. Робърт въздъхна дълбоко и с привидно въодушевление каза. Доста работа ни чака. Да вървим. Да вървим. Повтори сухо Роджерс. Свалете багажа си. Той пръв излезе от каютата. Слънцето избухваше в пламъци и лъчите му сякаш криеха ужасна заплаха. Робърт, допреди минута безучастен, сега се разбърза, следен от ледения поглед на Роджерс. Вместо с снисхождение да наблюдава как Сузана върши всичко, той я отстрани и се засуети около куфарите и денковете. Тя си сложи ръкавиците, без тях на сушата би се почувствала съблечена, и го погледна за момент, след което излезе бавно и се качи на палубата. Рентън излизаше от навигаторската каюта. Тя тъкмо се канеше да му каже, дойдох да се сбогувам, но той й попречи. Търсих ви, отсече той с зачервено лице. Беше замислен, поколеба се малко, но бързо взе решение. Исках да поговоря с вас, във връзка с тази треска. Страхувам се, че работата е много по-сериозна, отколкото мислех от начало. Положението в Лагуна е особено тревожно. Защо ще ходите в устата на вълка? Останете в Санта Круц, докато епидемията затихне.
Може да останете на кораба, докато си намерите жилище в града. Ние вдигаме котва чак утре вечер. На устните й се появи слаба усмивка. Аз не се страхувам. В Санта Круц ще бъдем ли по-малко застрашени? По всяка вероятност треската е вече там, както е и в Лас Палмас, според думите на господин Роджерс. Ако се съобразяваме с нея, не трябва изобщо да слизаме от кораба. Рентън измърмори нещо неразбираемо и гъста червенина заля лицето му. Свикнал на строга дисциплина, той трудно отстъпваше. Не ме осведомиха за истинското положение, каза кратко той. Нашият агент ще си има работа с мен. Болестта протича по-остро, отколкото той ми каза. Сега научих как стоят работите. Послушайте ме, останете в Санта Круц. Тук епидемията още не е избухнала с цялата си сила. Все някак ще уредите нещата. Защо ще предизвиквате съдбата? Послушайте здравия разум. Здравият разум не винаги е най-доброто. Ядосен, той размаха книжата, които носеше. Значи слизате на брега, въпреки всичко? Да. Той внимателно я изгледа. Погледът му омекна малко и гласът му прозвуча не толкова груб. Желая ви успех, и протегна ръка. Пазете се от нощния въздух и не се ядосвайте. Тя усети, че се е издигнала в очите му и стана приятно. Отново се усмихна. Аз не съм от тези, които лесно се ядосват. И като се сбогува, слезе по стълбата и прекоси коридора. Изведнъж погледът и трепна. Срещу нея идваше Харви. Тя машинално отстъпи в страни, но с това излишно движение само му препречи пътя. Спряха един срещу друг. Няколко секунди мълчание застана между тях. После тя промълви. Ние заминаваме. Току-що се сбогувах с капитана. Той я изгледа втренчено, без да мигне, от което лицето му заприлича на маска. Сузана си помисли, че отново открива върху неподвижното му лице и в безжизнените му очи горчивината от първите дни. Е, добре, каза той най-сетне, с Богом. Тя се изчерви и отново усети жестоката му способност да я наранява. Едновременно мисълта, че никога повече няма да го види, я изпълни с ужас. Ще ми позволите ли да мина? Уморено каза той. Или трябва да изпеем заедно една последна религиозна песен? Почакайте, извика тя. Не си тръгвайте, не си тръгвайте така. Тласната от силното желание да го задържи, тя посегна и го хвана за ръкава. Усети ръката му под тънкия плат и от този допир настръхна цялата. Тръпката завладя и кръвта и тя се засрами. Искате ли да ми обещаете? Да ми обещаете нещо преди да се разделим? Тя почти заекваше и трудно си даваше сметка за изречените думи. Защо да ви обещавам нещо? Аз не ви дължа нищо. На мен не дължите, задъхано продължи тя. Дължите го на себе си. О, в този момент аз мисля само за вас. Той втренчено погледна нещастното лице, лишено от чар, обърнато към него, което тръпнеше от сдържана възбуда. Аз страдам, продължи буйно тя. Страдам от това, че вие не обръщате внимание на себе си. Днес не дойдохте да закусите. Не се храните. Не се грижите за себе си. Съвсем се изоставяте. Тя спря рязко. После продължи с нова смелост, гледайки го умолително с вдъхновени очи. Зная, че съм смешна. Зная, че съм ви неприятна, но това не ме интересува и не може да ми попречи. Нещо отвътре ме кара да ви помогна, въпреки вас самия. Някакво сляпо доверие, увереност, че ще извършите велики дела. Вие сте страдал много и аз не желая да страдате повече. Не мога да го понеса. Много ви моля, обещайте да не се отнасяте с пренебрежение към себе си, обещайте да се грижите за себе си и да не се изоставяте и ще си тръгна щастлива. Ръката й пусна ръкава му и потърси ръката на Харви. Не правете това, извика той и отдръпна ръка, сякаш нещо го опари. Зная, зная. В гласа й прозвуча ревност. Зная, че я обичате. Забелязах го, но това не ме отблъсва. Тя не мисли за вас като мен. Освен това тя замина. И аз също заминавам, но моите мисли ще ви следват, където и да отидете. Вие няма да избягате от тях и аз ще се моля за вас, ще ви помогна с молитвите си. Настъпи мълчание. Чуваше се само тежкото и дишане. Моля ви, прошепна той тъжно, успокойте се. Напразно и без причина се измъчвате. От слабата ирония в гласа му Сузана подскочи. Тя се канеше да му отговори, но един глас зад нея и попречи. Ние сме готови. Чакаме ви. Беше Роджерс, който я гледаше проницателно. До него стоеше Робърт. Тя остана неподвижна. Ръката й отчаяно се отпусна.
Погледна Харви, после се обърна и с наведена глава се отправи към вратата, без да промълви нито дума повече. Робърт измънка нещо за сбогом и протегна студена и безжизнена ръка. Къде останаха самохвалството и сърдечните му ръкостискания? Роджерс неодобрително огледа Харви и без да поздрави, отмина, като вдървено стъпваше върху тънките си като нащъркел крака. Харви остана неподвижен и безчувствен. Проследи ги с поглед, докато слязоха на брега и се качиха в колата. До него достигна шум от звънчета, чаткане на копита и облак прах. Той невъзмутимо ги гледаше да се отдалечават по пътя за лагуна. Лагуна, където върлуваше жълтата треска. 15. Той беше сам, останал единствен пътник на този параход, който стоеше закотвен и мълчалив, като набързо изоставена разрушена къща. Сам, той е сам. Каква ужасна дума! Дума, която се натрапваше в съзнанието му. За него, който така беше желал тази самота, който никога досега не беше изпитвал нужда от компания, сега мисълта, че е сам, беше истинско мъчение. Седнал в каютата, с книга в ръце, той се преструваше, че чете, но смисълът на прочетеното не достигаше до него. Пред очите му като на филмова лента се нижеха картини от досегашния му живот. Нещастието, което бе прекъснало болничната му кариера, сега заставаше пред него в нова светлина. Изпълни го състрадание, но не към него, а към тези, които вече бяха мъртви. Нещастници без късмет. Той нетърпеливо захвърли книгата върху кушетката и остана дълго неподвижен, с устремен в далечината поглед. Едно почукване на вратата прекъсна размислите му. Влезе Траут, който носеше топла вода. Харви проследи мълчаливо движенията на прислужника, който остави съда с водата на пода и се зае да подрежда каютата. Неочаквано за самия себе си той извади портфейла си, взе една банкнота и му я подаде. «Вземете», каза той, «загрижите, които полагате към един проклет неблагодарник». Траут дискретно се отдръпна. «О, господине! Не, моля ви, за мен беше удоволствие. Има време. Навръщане. Вземете». Харви бе категоричен. Траут остана за момент нерешителен с банкнотата в ръка, после с благодарности се измъкна от каютата. «Защо?» помисли Харви, «защо направих това? Преди ругаех това нещастно момче, а сега, без повод, му давам бакшиш». Беше изумен от спонтанния си необясним жест, но се отказа да го анализира. Погледът му падна върху каната с топла вода и той почувства, че няма да има сили да вечеря сам. По време на престой в пристанище Рентън се хранеше в каютата си. Коркоран. Даже и той замина и по всяка вероятност няма да се върне. Той е сам. Тъгата в тези думи го прониза още по-дълбоко. Как стана така, че той, Харви Лийд, винаги сигурен в себе си, презиращ приятелството, гледащ надменно на всякаква проява на чувства и сантименталности, стигна до извода колко безполезна е неговата безпристрастна мъдрост? Чрез любовта? Как би се смял преди 6 месеца, ако някой му бе заговорил за любов? Как би се подиграл с това чувство? Но днес даже не му и минаваше през ум да се смее и подиграва. Той мислеше за Мери. Дали ще я види отново някога? О, да, ще я види. Толкова силно го желаеше. С типичния за нея начин да се изразява някак неопределено, тя беше казала, че животът се ръководи от невидими сили, които разумът не може да улови. При тази мисъл в сърцето му трепна надежда и неговият фатализъм се разколеба. Той винаги се бе придържал само към голите факти, към точните изрази. Сега започваше да допуска, че съществува сила, може би не толкова положителна, но по-близка и достъпна от трезвия разум. Той дълбоко въздъхна и стана, за да погледне през илюминатора на каютата. В пристанището не се забелязваше никакво движение, макар че още беше светло. Зад доковете се издигаха, допрени един до друг, покривите на града. Те сякаш излъчваха някаква притегателна сила. Възбудата и нервното напрежение на Харви намериха изход в мисълта. Не мога да остана повече на борда, не, това е невъзможно. И с импулсивно движение той грабна шапката си и излезе от каютата, за да слезе на брега. Беше захладняло. Отначало закрачи с широки и бързи крачки, но след това тръгна по-бавно. Стигна до края на кея, прекоси улицата зад митницата и спря на площада. Магазините бяха затворени. Блестящо осветената фасада на един хотел не успя да го привлече. Той се почувства заобиколен от чужденци. Какво да прави? В градината, под палмите, се разхождаха хора.
Мъжете от една страна, жените от друга, в две отделни течения, без оживление и шум, отдали се на ленивото удоволствие от вечерната прохлада. Надвисналата заплаха от епидемия с нищо не нарушаваше спокойния ритъм на този живот. Той продължаваше с философско прозрение своя бавен и равномерен ход ден след ден. За миг Харви остана загледан в тълпата, после, подчинен на вътрешен подтик, бързо се отдалечи. Той тръгна вляво от площада, като избягваше движението, и се загуби в лабиринт от малки, тесни улички. Един завой го изведе пред стара черква. Катедралата на Санта Круц. Той влезе вътре. Службата току-що бе завършила и миризмата на свещи и тамян все още се усещаше. Няколко жени бяха коленичили пред ултара, обгърнати от синкавия полумрак. Изведнъж някакъв спомен, като видение, застана пред Харви и той спря очуден. Струваше му се, че вижда тази черква през вековете. Като че ли чуваше стъпките, които някога бяха отеквали под тези сводове и бяха отминали във вечността. Сякаш усещаше миризмата на горящи кедрови факли. Той пристъпи няколко крачки, като че ли търсеше нещо. Дали не търсеше покой за душата си? Поспря, за да разгледа бродираните одежди и съндъчетата с реликви. Кост от медрото на папа Климент, златен кръст, донесен от конквистадорите, знамена. Те висяха тежко в една витрина, две славни знамена, пленени от Нелсон по време на обсадата на града. Харви ги разгледа внимателно, мислейки за тези, които в далечното минало са ги развявали и бе обхванат от страстно желание да докосне излинелия плат. Пръстите му леко се сгърчиха и той бе обхванат от болезнена възбуда. Не, това не беше болка, а по-скоро искра от минал възторг, чувство на печал, мимолетна мъка, които веднага изчезнаха. На какво се дължеше това неуловимо усещане, което той напразно се мъчеше да задържи, да го определи? Не можеше да си го обясни, безсмутен и тъжен. Недоволен от себе си заради проявената чувствителност, той излезе от катедралата и застана нерешително пред входа. Беше вече тъмно. Лъч на прожектор, идващ от към морето, се завъртява въздуха и за миг докосна лицето му. Това внезапно проблясване така приличаше на мислите му. Ивица светлина, после мрак. Той усещаше зад себе си сянката на катедралата. Пред него. Какво имаше там? Харви слезе по стъпалата и на посоки тръгна по край пристанището. Самотата го потискаше като проклятие. Отново почувства желание да избяга и помисли, какво става с мен? Ако не се опитам да се отърва от тези призраци, ще полудея. И търсейки нещо, което да отвлече вниманието му, той пресече лошо осветената павирана уличка и влезе в една кръчма, до която се намираше празно място с разхвърляни стари вещи от корабно оборудване. Кръчмата беше мизерна. Влизаше се през малка врата, към която водеха няколко стъпала. Голи дървени маси, постлан с каменни плочи поди висяща от тавана газена лампа. Зад бара стоеше съдържателят, млад испанец, пориза с навити ръкави и вечеряше с тлъшком черен хляб с маслини. Той плюеше костилките през рамо и това беше единственото отклонение от правилата за благоприличие. Няколко посетители, седнали на скамейките, изгледаха с любопитство Харви, докато той се оглеждаше къде да седне. Бяха представители на това подозрително съсловие, което се среща по всички пристанища. Що се отнася до Лид, той беше съвсем объркан от смяната на обстановката, първо на парахода с катедралата, а след това на катедралата с тази кръчма. Всъщност, беше ли изобщо в човешките възможности да се обясни това лутане тук или там? То нямаше нищо общо с волята му, с случая или играта на съдбата, а още повече с изтичането на секундите във вечността. Едно почти абсурдно убеждение заседна в мисълта му, ако той тази вечер се намира в тази подозрителна кръчма, това значи, че такава е волята на провидението, това е всичко. Съдържателят, обут в широки платнени панталони, донесе вино, изтръска една мръсна кърпа, с която изтри изцапаната маса и прие парите като някаква обида. След това, влачейки крака, той се върна на мястото си и продължи да яде. Харви наведе глава и се вторачи в топлия цвят на питието. Той вдигна чаша и я изпи на един дъх. Не изпита страх, жестокият алкохолен глад беше изчезнал. Той беше убеден в това. Можеше ли някога да предположи, че толкова лесно ще се освободи от това робство? Беше преобразен. Чувстваше се нов човек, непознат даже и за самия себе си. Той въздъхна, вдигна очи и остана изненаден. На вратата стоеше мъж, обърнат с лице към улицата. След малко се наведе и влезе. Беше Коркоран.
Той веднага забеляза Харви. Двамата се спогледаха. После Джимми приближи, изтри пота от челото си и се отпусна срещу Лид. Обикновеното му добро настроение беше отстъпило място на силно недоволство. Покритото му с прах лице беше набраздено от струйки пот. Като че ли беше тичал дълго време. Без да размени дума с Харви, той поръча нещо за пиене, прибра кърпата в джоба си и се извъртя с лице към вратата. Сграбчи чашата, която поставиха пред него, отпи една глътка, изтри уста с опакото на ръката си, отпи отново и изстена. Най-после се усмихна, но усмивката му беше принудена, сякаш беше претоварен с грижи. Какъв късмет да се срещнем, каза той и стисна ръката на Харви. Но ако не си бях плюл на петите, нямаше да можем да се видим отново на този свят. Какво се е случило? Какво се случили? Коркоран простена. Една мръсна история, разбира се, и то по вина на Боб Синод. Не би трябвало да казвам това, Бог да го прости, защото вече е покойник и е погребан. Харви го гледаше мълчаливо. Минута преди това мисълта му беше погълната от философията на живота, заета с загадъчната съдба, изумена от неясното предчувствие за някакъв зов на миналото. А сега трябваше да търпи този неизбежен ирландец и неговите оплаквания за някой си умрял и погребан синод. Наистина, животът течеше, подчинен на случайността, без никаква логика, освен тази на абсурда. Той се размърда нетърпеливо върху пейката и запита. Боб, това е онзи, когато наричахте професор, нали? Разбира се, избухна Джимми отчаяно. Един мръсен лъжец, който ме подмами тук, като ми обещаваше несметни богатства. Дева Мария, смили се над него фада. Беше ми писал за Луна Парк с най-разнообразни атракции, нещо като увеселителен панаир. Само такива неща харесвали тукашните хора, ако се съди по думите му. Нека Бог да му прости. Наистина Боб винаги е преувеличавал. Но трябва да видите неговия Луна Парк, само останки от бараки. И с тях искаше да ме върже. Не, уж приятел, а така да ме изпързаля, просто да не повярваш. Най-после ще ми обясните ли какво е станало. Джимми изрази мъката си, като размаха ръце. Сигурно Боб съвсем го е закъсал, когато ми писа. Затънал до гуша в дългове. И взел пари назаем, като наляво и надясно разправил, че аз съм щял да дойда. Дявол да го вземе. Това е вече много. Какъв проклет мошеник излезе? Обещахте ли му да вложите пари в неговото предприятие? Коркоран се задави, започна да кашля и почервеня целият. Най-после, съвсем объркан, измърмори. Как ви хрумна тази идея? Разбирам, каза Харви иронично. Е, добре, понеже вече е мъртъв, всичко е наред. Разбира се, че е мъртъв. Разболял се от тази проклета треска, която върлува в града и хвърли утопа. По-добре щеше да го направи преди 1-2 месеца. Но да се измъкне и така, тъкмо в деня на пристигането ми, това вече е много, честна дума. Възмущението му беше толкова силно, че Харви не можа да сдържи усмивката си, като си спомни как се фукаше Джимми, когато говореше за големите сделки и за професора. Трябва да се върнете с мен на Ауреола, каза той. Това ли ви тревожи? Аз да се тревожа. Не съм от тия. Чисто и просто не ми е приятно това, което се случи. Искате да кажете това, което се случи на Боб? Това, което ми се случи на мен, натърти Коркоран сърдито. Казах ви, че Боб бил затънал до гуша в дългове. Трябваше да видите този негро, на когото дължал пари. Този проклет мошеник ме чакаше до бараките с една банда жълтокожи типове като него. Носеше телеграмата, която бях изпратил от Лас Палмас и 1-2 мои писма. Те се нахвърлиха върху мен, както мизерията върху този нещастен свят, и заявиха, че аз съм този, който трябва да плати дълговете на стария Боб. Като че ли съм тъпкан с пари? И хукнаха след мен като глутница. Добре, че мога да изчезвам бързо, когато потрябва. Измъкнах се, иначе кой знае къде щях да бъда в този момент. Той въздъхна дълбоко, вдигна отново чашата си и добави. Ето ме жив и здрав. Не се е родил още този, който може да се похвали, че е имал последната дума с Джимми Коркоран. Той малко се окуражи, но не задълго. Изведнъж лицето му доби жалко изражение и той остави чашата. В кръчмата влязоха трима души и обходиха с безразличен поглед присъстващите, без да обръщат внимание на Джимми. После се разположиха близо до вратата. Дявол да го вземе! Прошепна притеснен Коркоран. Харви се обърна и разгледа новодошлите. Долна пасмина. Единият от тях, нисък и набит, запали цигара и хвърли нахално клечката на пода.
Другите двама се изтегнаха небрежно на пейката, с ленивото задоволство на хора, които за сега нямат друга работа, освен да бдят. Най-високият свали пелерината си с самодоволен вид. Третият беше облечен с мръсна фланелка, носеше скъсани въжени обувки, а на главата си имаше каскет с пречупена козирка, която падаше върху челото му като прекършено крило на птица. Съдържателят забърза към тях. С подчертано уважение носеше бутилка, която отвори на масата им, изтри прекалено грижливо чашите в мръсната си престилка и наля виното, като слушаше с угоднически приведена глава обясненията на набития. Последният говореше с груб глас и украсяваше бързите си думи с иронични възклицания и жестове, като сочеше с пръст Коркоран. Най-после съдържателят кимна одобрително и тръгна към Джими. Елбразо, каза той и обърна очи към този, който го беше изпратил, Елбразо каза, че вие ще платите. Да платя ли? Съдържателят потърси с поглед подкрепа от триото до вратата, които енергично закимаха с глава и повтори. Елбразо каза, че вие ще платите пиенето. Те си въобразяват, че купувам предприятието на Боб, прошепна Коркоран. Той се изправи, изпъчи гърди ярост и скриви чертите на лицето му. След това разпери лакти, сякаш трябваше да си пробива път през гъста тълпа и се обърна към съдържателя с висок и отчетлив глас. Кажи им, че няма да платя. Кажи им, че могат да се пръждосват по дяволите. Всички в кръчмата наостриха уши. Атмосферата беше натегната. Харви се опита да се намеси. Не правете глупости, каза той, няма да се биете тук, нали? Пет пари не давам, избухна Джими. До гуша ми дойде от тези негри. Силно ядосен, той закопча сакото си, сбърчи вежди и каза на съдържателя. Кажи на Елбразо, че той не е нищо друго, освен мръсно жълто куче. Мръсно? Чуваш ли? Ще му кажеш мръсно куче и жълто. Кажи му още, че ми се повдига от него и че няма да дам пукната пезета. Съдържателят свира мене и отвърна очи. Вие му кажете. Елбразо твърди, че му дължите пари. Елбразо е матадор. Той е убил много бикове. Сигурно, каза Джими, и не само бикове. Да, и не само бикове, повтори като папагал кръчмарят. Набитият мъж се изправи. Той приближи бавно, следван от другарите си. Ръката му беше свита зад гърба, а лицето му изглеждаше страшно. Вие ще ми платите, каза той злобно. Ще ми платите за всичко ограбено от вашия съдружник. Да ограби мен, Елбразо, познат с честността и храбростта си. Завлече ме с 100 пезети. Ще ги платите, или ще ми обясните защо няма да ги платите. Я се разкарай от тук. Изкрещя Джими яростно, като издаде брадата си напред. Изчезвай или сега ще те изхвърля. Мъжът вдигна ръка, но громадният юмрук на Коркоран беше по-бърз и се стовари върху брадата му с удар, който отекна в кръчмата. Елбразо се простря на пода, но никой нямаше време да се занимава с него. Настъпи неописуема бъркотия. Всички наскачаха с викове и се стълпиха в средата на кръчмата. Съдържателят изтича от камбара. От някъде изхвърча бутилка. Харви и Коркоран се помъчиха да си пробият път към вратата. Те почти бяха стигнали до нея, когато високият приятел на Елбразо използва една пролука между биещите се и хвърли към тях нож. Харви видя острието да се забива в ръката на Джими. Той се помъчи да се промъкне, но се подхлъзна и бе зашеметен от един стол, който някой счупи в главата му. Той потъна в мрак, като едва си даваше сметка за тропота, виковете, блъскащите се хора около него и за Коркоран, който го извлече на някъде. Облъхна го свеж въздух, а в помътнелия му мозък се мярна мисълта. Имах право преди малко. Не случаят, а съдбата ни ръководи. Съдбата, която е предопределена за всеки от нас. Едва на улицата усети, че Джими го подкрепя. Той залитна, после настъпи мрак.